Днес ще си говорим за IP. Така, по принцип, самия протокол е нещо много старо. На практика още 76-та и 79-та година започват да разработват TCP, като там Винцев прави една разработка заедно с един негов колега за протокол за предаване на пакети по switched мрежа, като под switched мрежа по него време се има предвид на телефонна мрежа някаква. Първото RFC, за което ние знаем, като може да го разберем като TCP протокола, е RFC 793 от 81 година, като това е основата на TCP, и това е стандарта, от който тръгваме. От там нататък нещата доста се увеличават. Първата реална имплементация, която има на TCP, която е не реална, а по-скоро разпространена имплементация, е Berkeley Sockets API. Това е на BSD на практика имплементацията. И оттам нататък се добавят само неща. 88 година Jacobson добавя RFC-то за congestion control и по-нататък има още сигурно 15-20 RFC-та, които надграждат самия протокол. И протокол, колкото и да е прост в началото, нали, като го погледнем, ще видите, че прави страшно много неща. Само файер си някой. Окей. Okay. Така, предназначението на TCP е вие да ми сипвате, а пък аз да пия, но по принцип комуникацията, която то осигурява е процес, при който вие получавате нещо като виртуална тръба. Това е еквивалента на виртуална тръба вътре в интернет. TCP предоставя някакъв поточен трансфер, това с мъничко ще го видим, надежност на трансфера, осигуряване flow control, което го няма в другите протоколи, по принцип мултиплексиране, което го има в всичките протоколи от това ниво и ни дава сесии. И така, поточен трансфер, ами да, това е, че ни дава наистина една тръба, виртуална тръба, където ние може от едната страна на тази тръба да имаме една програма, от другата страна на тази тръба да имаме друга програма и това да изглежда като наистина една тръба. На практика обаче това не е точно така и ще видим след малко защо е така. Мултиплексирането прави това да не е истинска тръба. Сега тъй като цветовете тук не са виждат кой знае колко, аз ще изгася мъничко. Така, сега виждате се малко повече тия цветове. Така, кофтото на тази работа е, че виждате цветовете, цветовете долу, между клиента и сървъра, всеки един цвят показва на практика части от информацията от дадена тръба. Тъй като това не е много ясно, сипманичко ще го обясня на следващия слайд по-добре. Важното от тая картинка, която трябва да вземете е първо, че в TCP могат да работят multiple applications с един и същ протокол и успоредно с него може да работи примерно UDP, т.е. други програми да работят с UDP протокола. Тези двете успоредно работят върху интернет протокола и интернет протокол е нещо, което предава данните нататък. Сега, идеята е, че може да приемем, че жълтите блокчета са информацията, която се предава от по-виртуалната тръба на Firefox ни, а пък розовите блокчета са информацията, която се предава по-виртуалната тръба, която ни е на Thunderbird. Както забелязвате, те не са равни, те не са еднакви, няма нужда да са дори еднакви като големина, това са ви пакети, IP пакети с TCP в тях и дейтата. Мултиплексирането ви дава възможност в такъв случай да ръмвате много-много програми едновременно да си говорят с различни дестинации. И оттам отиваме нататък с надежността.
когато работим с IP, ако се сеща, IP по никакъв начин не гарантира кога ще пристигне пакета, кой след пакет след кой ще пристигне. Не, единственото нещо, което гарантира IP е къде ще пристигне и ако някъде по пътя има някакъв проблем, какво ще се върне като грешка. Не? И това е гаранцията на TCP, на IP. TCP от друга страна пък иска да реши проблема с какво ще се случи, ако някъде по пътя някой ни извадя 5 лева от плика. Ами имаме пакет лос. Искаме да знаем за това пакет лос по някакъв начин и поради тази причина TCP имплементира нещо, което се нарича acknowledgement на абсолютно всеки пакет. Вие изпращате един пакет с някакво число и от другата страна приемащата страна на този пакет трябва да ви потвърди, да ви изплати друг пакет, с който казва аз получих първия, който беше номерче Хикс, което до някъде улеснява работата ви. Сега, според мен това е нещото, което заедно с сесиите прави TCP най-разпространения протокол в момента в интернет. Така, друго нещо, което имаме в TCP, това е Flow Control. Тая картинка не я разбирате, по-нататък се надявам да я обясня, ако успея. Идеята е, че с другите протоколи вие изпращате на дейта. Да вземем UDP за пример, където имаме портове, имаме дейтаграми от тези колко си байта и това е. Проблема с UDP е, че вие може да почнете да бълвате примерно по 10 000 пакета, UDP пакета в секунда. Обаче по пътя някъде просто да се срещнат вашите пакети с разни други пакети на други клиенти, които също бълват 10 000 пакета в секунда. И въпросът е по средата, там където се срещнат тия пакети, чии пакети трябва да бъдат приоритизирани. Ясно е, че и двете страни бълват много пакети в секунда, въпросът е кой ще бъде приоритизиран over другия. Това в TCP е решено с Flow Control, като имате възможност рутера да каже на клиентите си, че там при него се случва congestion, т.е. задръстена е тръбата при него, защото обикновено на рутерите се случва да е задръстена вашата тръба. Казва на клиентите и клиентите след това намалят броя пакети, които изпращат. Това е много готин трик, и който го има само в TCP. Другите, ако използвате application, който е за UDP, апликейшъна ви дори да получи, първо, че нямаме механизъм рутера да каже на клиента, абе, тук има задръстване, и второ, дори да имаше в самия протокол, няма по никакъв начин механизъм, който да имплементира тая функционалност. Съответно, това трябва да го направите вътре във вашия апликейшън по някакъв начин, вие да се усетите, че има някакъв проблем. Така, важното нещо е сесиите, TCP сесиите. Повечето хора казват TCP има source port, destination port. Да, той може да има source port и destination port, но двойките source IP, source port и destination IP, destination port са важните неща, които ни интересуват. Едно цяло, една цяла четворка, source IP и port и destination IP и port, прави една сесия, при което ако имаме само тия две IP-та, ако имаме да приемем, че destination port-а ни е 80, destination IP-то не ни се променя, то тогава се оказва, че с source port, тъй като имаме 65535 порта, може да направим 65535 сесии директно към едно IP, към един порт. Обаче на това destination IP, ако имаме още един порт, това означава, че може да направим още 65535 сесии към същото IP на другия порт. Това е много важно нещо, обаче тук друго важно нещо, което съм написал в слайда е, че по принцип това е ограничено на 32 000. Защо? Защото TCP е много хубав протокол, обаче идеята е, че в всички операционни системи, не всички, но General Purpose операционните системи, при имплементацията на TCP има едно нещо, което се нарича Local Port Range. И този Local Port Range се използва, за да може сорса да си избере Local Port, от който да изпраща пакета, TCP пакета. И този Local Port Range е от порядъка на 30 000 порта.
И в момента, в който ги стигнете, не можете да правите повече connection към една двойка IP port. Ясно? Така. Сега, да го видим как изглежда това цялото нещо. Имаме HTTP клиент, браузъра ни. Браузъра ни създава един TCP пакет. Като този TCP пакет, на практика не го създава той, казваме на кърнела, отвори ни Network Socket. Този Network Socket му казваме, че ще бъде IP и вътре в него ще носи TCP. И когато го направим това нещо, кърнела вече знае, че всякакви байт от информация трябва да се предава с TCP протокола. TCP протокола после се енкапсулира в IP header, не добавяме се IP header, след това му се забива, това цялото нещо се слага в един Ethernet frame и се предава към мрежата ни по вече стандартния известен начин. От другата страна, като отиде на другата машина при сървъра, Ethernet-а ни махаме Ethernet frame, взимаме само това, което е вътре като data. Оттам виждаме, че е IP, махаме IP header-а, взимаме само това, което е вътре. Оттам виждаме, че е TCP, махаме TCP header-а, взимаме data-та и я даваме на правилния application, който слуша на сървъра на съответния порт. Тоест, това пренасене на информацията е малко... Донаждане, махане. Така, малко по-лесно направено. Отгоре на Layer 4-5 там имаме TCP header-а, който се добавя към нашата дейта. Ние от апликейшена си, от Firefox-а примерно, изпращаме някакъв request, който има текст в себе си, който казва get slash edicos. Това нещо влиза и тук в TCP payload-а. Към това нещо ние добавяме TCP header, което е информацията, която идва на практика от кърнела, за да може кърнела да разпредели трафика после като дойде за този порт за core application. След това това цялото нещо се взима и му добавяме един IP header и на това цялото нещо му добавяме един Ethernet header и го изпращаме си хой по пътя. Почти всичко, което изисква някакъв reliable трансфер на данни, използва TCP. Това е и причината TCP да е толкова, не да ни е най-разпространения протокол. Това включва web, mail, BitTorrent, видео, VoIP услуги. Не, VoIP не е толкова по TCP, но има и VoIP такива услуги, които работят по TCP. Идеята каква е? Имате си процеса, вашия процес на практика не говори TCP. Това е много важно нещо, което трябва да имате предвид. Програмите, с които вие работите, те не говорят TCP. Те говорят сокет. Сокета е един файл дескриптор за всеки един application. Този файл дескриптор, само че има някакви special properties, които ние настройваме и тогава този процес си говори с TCP имплементацията в кърнела на съответната операционна система, като когато отвори сокета, го настройва и му казва точно какъв сокет иска да има, с какви настройки, дали ще бъде TCP, дали ще бъде UDP, дали ще има, дали статично ще се задава IP-то, дали динамично ще се вземе IP-то базирано на рутинг, дали ще чака за информация, дали няма да чака за информация. Има много неща, които може да сложите на един TCP сокет. И това е само от имплементацията вътре в кърнела ви. Но вие не говорите TCP, вашия апликейшън не говори TCP. TCP-то се говори от кърнела, заедно с другия кърнел от другата страна, TCP имплементацията от дясно. След което там TCP имплементацията си премахва нейните си хедъри глупости и предава само дейта на процеса от другата страна. Това е важната част. Тоест процесите не знаят абсолютно нищо от това, което ви говоря днес за TCP. Това е нещо, което е малко странно. Така. Съответно, тия TCP кръгчета, дето съм нарисувал тук, са TCP кръгчета, които на практика са копие на TCP стека за вас, което копие държи някакви буфери специално за вас, за вашия application. Интерфейсът е горе-долу простичък, имате Open, Passive и Active, като при пасива на практика вие влизате в един state, който ние наричаме Listen. Тоест в този момент вашия TCP стек, който е само за вашия апликейшън, е направен, вие сте го настроили да чака за пакети.
Тоест, казали сте на кърнела, ей на е тоя порт, на е това IP, почни да чакаш за пакети. Имате и Open Active, което е обратното нещо. Сега вместо да седиш и да чакаш на тоя порт на това IP, ти казваш, окей, аз искам да се вържа на отсрещното IP еди кое си, на порт еди кое си, и оттам нататък съответно ви се заделят буфери и се започва комуникация, при която комуникация ние изпращаме информация на отсрещната страна и ще видим какво можем да изпращаме тук. Имаме send, имаме send малко по-странен push и urgent, имаме receive на информация и след това този интерфейс ви предлага три допълнителни функции. Едното ви е да затворим connection, второто ни е да го ботнем, което е малко по-различно, и да вземем статуса в момента. Да го затворим означава и ние да затворим кранчето от нашата страна на тръбата. И тая тръба да се унищожи в момента, в който представете си просто мивката, затваряте кранчето и мивката, самата мивка изчезва. Това е много уродин трик на TCP в момента, в който затворите кранчето и няма мивка, няма чучурче, няма вода, няма нищо. Аборта е малко по-кофти ситуация. Представете си, че имате мивката и ви тече в момента вода. Без да затваряте кранчето, просто махате мивката, тя изчезва. Това е интересен казус с TCP. Статуса е ясно. Така. Сега. Кой ми пишки? Няма проблем. Така, някакви въпроси до тук? Всичко ясно? Кажи. Да стигнем до congestion control. Много далеч сме от congestion control. Казах, че има. Не, това е. Не. Важното за момента е, че има. Не, ще стигнем и до него. До него има доста голяма част. Нещо друго? Готин въпрос. Не във всички операционни системи TCP stack е имплементиран в кърнела. Една готина операционна система се казва GNU-HURD, която имплементира TCP stack и всяка една network функционалност, въобще всичко в user space процеси, което е готино. Също има други ситуации, в които ти просто можеш да имплементираш TCP in user space, без изобщо да се занимаваш с кърнела. Това точно, примерно, се използва от туловете, които се използват за атаки. Защото ако имплементираш TCP само в кърнела, на тези ти трябва имаш възможност да направиш малко по-големи количества трафик in user space, отколкото можеш да направиш с кърнела. Става малко по-бързо и можеш да направиш хакерики, като просто да дизрегарднеш ръфъцътата от гледна точка на това, което изпращаш. Така, това е TCP хедъра. Важното тук е, че той е variable length, така както е и IP хедъра. Кофтито на това нещо е, че означава, че ние след като си го прочетем този header, стигнем до header length, трябва да знаем, трябва да verifynем header-а и затова имаме checksum само за самия header. Така, source destination port, както виждате, 16 бита, 65536 порта. Source порта, толкова destination порта. След това имаме едни числа Sequence Acknowledgement Numbers, които след мъничко ще ги обясня. Чексумата, пак казваме, само върху целия header. Options са variable частта на TCP. Аз честно казвам не си спомням какви опции имаше, но ще погледнем, ще стигнем. Сигурно го има на някой слайд. Така, тарикатските неща са, че TCP има флагове. За разлика от UDP, който на практика имаше само source port, Destination под checksum и data. Тук имаме доста повече функционалности. Тия флагчета тук дефинират този пакет, който изпращате, каква функция има в
изграждането или поддържането на вашата тръба. Като първото нещо, което ще запознаем, това е SYN флага, съкратено от Synchronize. Този флаг се използва, когато започвате, създавате тръбата за пръв път. Имате друг флаг, който се е ACK. ACK е съкратено от Acknowledgement. Този флаг се използва, когато потвърждавате, че сте получили даден пакет. Fin флага се използва, когато казвате, аз искам да затворя кранчето на моята чешма и да, след това да приключим с премахването на чешмата и мивката заедно. Така, Reset флага се използва от TCP имплементациите, не от апликейшените ви. Тоест, пак казвам, нито един апликейшен не говори TCP по принцип, освен ако не е нещо по-къстъм в User Space. Кърнела ви говори TCP и ръсата флага се използва от кърнела да ви изпрати пакет на отсечната страна, с който да каже, абе, тук вече няма никой, който да участва в този connection, което е интересно. Така, това нещо се нарича TCP State Diagram. Въпреки, че тук изглежда малко като сърчице, на практика това е съкратена версия на ето това нещо, което е TCP State диаграмата от нещо, което аз лично наричам библията на на интернета ни. TCP/IP Illustrated се казва книжката на Стивенс. Така, тъй като тази картинка е много трудна за обяснение, така, защото има много пътища, които трябва да се покрият. Боян Краснов преди време направи онзи слайд, който видяхте преди малко и по който ние ще работим. Защото това, аз го разбирам, обаче трябва да нарисувам доста цветни линии, за да може и вие да ме разберете. Така. Сега продължаваме нататък с тая state диаграма. С нея, с мъничко, ще обходим два кейса. Не всички кейсове, два кейса на TCP. Но преди това, нека да започнем с нещо много важно. Не знам, защо така се е начупил слайда, но важното нещо е The Freeway Handshake. Всеки, който е чувал някога за TCP, знае за The Freeway Handshake. Че трябва три пъти да се здрависаме, за да си кажем да, ние може да си говорим. Идеята е много проста. Клиента от едната страна изпраща едно пакетче на сървъра. В това пакетче се избира някакъв sequence номер. Сега, нека приемем, че този sequence номер е едно. Хикс ни е едно тук. Изпращаме пакет с sequence номер 1 и флага ни син вдигна, т.е. битчето там 1. Говорим си за ето това, за ето това битче. Това тук са един бит информация. Всяко едно от тия полета е един бит информация. Т.е. или 0 или 1. Това е простичко. Та значи сложили сме тук единичка. След което го изпращаме това нещо на сървъра. Сървъра за пръв път чува за този клиент, т.е. IP и source port информацията, която идва от тази страна, той чува за пръв път от тях. При което той обаче проверява дали към destination IP port има някакъв сокет отворен и някакъв процес, който да слуша на този порт. Ако има, тогава кърнела преди изобщо да е notified софтуера, отива и изпраща на клиента ни acknowledgement, което ни е хикс плюс 1, т.е. 1 плюс 1, т.е. това там число ще ни бъде 2. След което той си изпраща негов си sequence номер, както виждате тук sequence номера е Y. Значи, ако първото хикс го избрахме за 1, нека Y да го приемем за 10. И sequence номера ни е 10 от страната на сървъра. Освен това, дигаме вече два флага. Syn и ACK. Synchronize, защото сега сървъра за първ път се синхронизира с клиента. И ACK, защото ние acknowledge-ваме все пак информация, която е пристигнала при нас от първия пакет. Не е така. След което клиента, вече тъй като той очаква пакети от своя страна, кърнела му очаква пакети за този source port, от който той е тръгнал да изпраща информация.
получава тия пакети и това, което трябва да направи е да акнолежне на сървъра неговия sequence номер, при което се получава вече клиента ни изпраща X плюс 1, т.е. казва sequence 2, т.е. втори пакет изпращам, и acknowledge-ом Y плюс 1, т.е. 11 е числото, което е. При което вече имаме само acknowledge флаг вдигнат. Ние acknowledge-ваме на сървъра неговия sequence. В момента, в който това нещо приключи, сървъра получи своя си acknowledgement, ние казваме, че вече имаме изградена сесия. Защо имаме изградена сесия? Защото ако се върнем на тук е така, на тази картинка, идеята ни е да знаем жълтите правоъгълничета кой е с какъв номер е и да може да кажем за всеки един номер, който е пристигнал, да може да го acknowledge. Тоест, ние трябва да изградим последователност някаква и избираме някакво число. Sequence номерата по принцип започваха от 0. Да кажем 2004 година, може би. Оттам нататък се усетиха хората, че има голям проблем с използването на sequence номера, които са predictable. И затова sequence номерата се подмениха с такива, които randomly се генерират. Тоест, всеки нов connection започва с sequence номер, който е някакво рандом число. Така. След като от едната страна имаме поредица от числа, които са потвърдени, защо ни трябва да имаме поредица от обратната страна? Защото TCP е, комуникацията може да е bidirectional. И най-вероятно е bidirectional. И съответно може вие, докато изпращате някаква информация от едната страна, от другата страна нещо да ви каже, опа, спри, нали, тук нещо се объркало, което е по-важно. При което сървъра трябва да може да изпраща с определени числа пакети. Идеята е тия числа от двете страни, кърнелите да ги знаят. Тоест, имате число, с което вие изпращате и всеки път, когато имате някакво пакетче, тоест, всеки път, когато създаваме и тук е така един TCP header с някаква дейта, ние трябва да инкризваме този sequence номер, това е когато ние изпращаме информацията. Обаче, тъй като може от другата страна се изпраща информация и от другата страна трябва да си има някакъв номер. И затова имаме three-way handshake, за да може двете страни да потвърдят, че са разбрали кое е числото, с което ще се говоря. И тогава в ето е тая четворка, тук IP, source IP, source port, destination IP, destination port, се появяват още две числа, които се помнят за всяка една сесия. Sequence номерата и acknowledgement номерата. Така. Добре, тук е някакви въпроси? Разбрахте freeway handshake-а? Когато получиш acknowledge на своя си пакет, не, ако вземем клиента тук, клиента изпращах, казахме, с число 1, след което на него му се изпраща 1 плюс 1, 2. Acknowledge-ваме, че сме получили 1, следващия пакет, който се очаква да пристигне, е 2. Ние след това от страната на клиента изпращаме следващия пакет, който вече е с sequence 2, очевидно. Не е така. И така вече на третия пакет, който ще изпрати клиента, ще бъде с sequence 3 и така нататък. За сметка на това, сървъра, пакетите, които изпращаме обратно пък, са с други числа. Казахме, че там почваме от 10. Y ни е 10. И сървъра ни започва с число 10. След това, като потвърди всеки acknowledgement, който той изпраща, примерно ние изпращаме един пакет на сам, всеки acknowledgement, който изпраща сървъра, ще бъде с 11, 12 и така, ще се увеличава числото с 1. Идеята е, че ние всеки път потвърждаваме, като се потвърждава само от едната посока. Т.е. тук не се получава, не, клиента е изпратил на сървъра, сървъра му е acknowledged, и после клиента е acknowledged и така нататък. Не, такива неща няма. Не. Acknowledged се само от едната страна. Така, тия номера, тук зависи от имплементацията,
как са решили да го направят, но ПДФЦ се очаква да се увеличават с едно. Защо с едно? Защото ако не са с едно, не можеш да изградиш поредност на числата, освен ако не използваш някакъв алгоритъм. И аз точно затова казах, че това зависи от имплементацията, защото съм чел за такива неща, където TCP имплементацията не използва плюс едно на следващия пакет за секвенса, а използва плюс някаква функция от следващото число и така нататък. При което, нали, обаче тази функция е много детерминистична и просто обфускейтва на числата. На практика може много лесно да се усетиш, че това винаги ретърнва примерно плюс 10. Да го приемем, че функцията просто вместо да ти ретърне, ти тръгваш с едно и следващото вместо да ти е 2, следващото ти е 11 и следващото ти е 21 и така очевидно е какво се прави. И точно поради тази причина това не е широко разпространена практика, защото е безмислено. Ако го правиш от гледна точка на сигурност, няма абсолютно никакъв смисъл. Ако го правиш от гледна точка на просто, че така ти е по-лесно да го направиш в хардуера, който пишеш, да правиш, това е вече съвсем друг кейс, където това е по-смислено да бъде по този начин. Обаче трябва да се има преди, че тогава и TCP имплементацията, с която си говориш от другата страна, трябва да разбира от това нещо, защото иначе за TCP имплементацията от другата страна ти си изпратил пакет 1 и след това си изпратил пакет 11 и останалите 10 пакета по пътя ги няма. И ще ги чака, което е проблем. Така че Sequence и Acknowledgement номерата се увеличават винаги с 1. Сега ще разгледаме Setcoin не значи, че Kali Backtrack туловете не ползват TCP stack, означава, че просто има някои от тия тулове, които за да се генерират пакетите им е по-лесно да не ползват TCP stack на кърнела, а си ползват TCP stack в user space, което е отваряме raw socket към интернета и почваме да плюем директно Ethernet фрейми или IP пакети. В зависимост какъв сокет сме си отворили, но обикновено е директно Ethernet фрейми. Така че не е... повечето тулове в принцип си ползват кърнелския TCP stack. Така... Сега ще разгледаме, ще разходим по TCP state диаграмата, като започнем и двата процеса ни започват от започват от closed. Като единия ще направи passive open и това ще бъде червения, който ще ни бъде сървър. Надявам се го разграничавате, това тук е червения, т.е. сървъра. Той ще направи Passive Open и двата тръгват от тук е така на практика. Тук просто съм прескочил съвсем първия слайд, в който и двата и клиента и сървъра се намират в Closed State. Приемаме, че вече сървъра е направил първата стъпка и той е отворил даден порт. Секунда само забравих какво беше TCB. Цък. Transmission Control Block. Така, това не интересуваше. И продължаваме нататък с... това на секунда. Сървъра ни е направил Passive Open и е влязъл в State Listen, както виждате. Така,
При което той се създава на Transmission Control Block, което ние за текущата сесия, която ще направим, създаваме, заделяме някакви ресурси. Сега, какви точно ресурси, няма значение. Клиента ни е closed. Той отива в SynSend, когато той отвори, това е Active Open, когато той изпраща пакет, който е с SynFlag-а дигнат, с sequence номер някакъв избран. Нямаме обаче acknowledgement номер в този пакет. И той също се създава TCP при себе си. Той влиза в SynSend. След което сървъра ни преминава от Listen в SynReceived, защото той е получил някакъв Syn и когато той изпрати SynAck, пакета, който е от Freeway Handshake, да acknowledge Syn-а на клиента ни, то тогава сървъра ни влиза в SynSend, SynReceived, не така. Така, SynReceived. Този клиента ни от SynReceived влиза, става established, когато той получи SynAck от сървъра. Значи, ако минем и тук е така, клиента ни става в established state в момента, в който е тук е така, сървъра му каже, е това ми е на мене моя acknowledgement номер е това, и аз ти acknowledgeвам твоя sequence номер е тук е така. Ясно? Което е много готино. Така, моя sequence номер е това нещо. Извинявам се за acknowledgeвам. Така. Те. След като той влезе в established, сървъра все още обаче не е в established, защото сървъра сега чака да се получи acknowledgement-а на неговия си sequence номер, десятката, с която той тръгва. И трябва да получи acknowledge 11. Ясно? И когато той го получи, на практика и клиента и сървъра влизат в established state. Това е three-way handshake-а, как се случва, какво се случва. Във всеки един от тия стейтове имате някакъв тайм-аут, който трябва да се изчака. По времето на този тайм-аут, на практика TCB-то, което ви е заделено още в началото, както виждате и при Passive и при Active Open, ние сме заделили едно TCB. Ето къде така виждате Create TCB, Create TCB. В тия случаи ние вече сме алокирали някакви ресурси в кърнела, за да може да изпратим съответния пакет и после да получим някакви пакети от отсечната страна. То в тази ситуация, докато не се стигне до established state, имаме ретрансмишени, които се случват и затова имате различни статуси на states на TCP connectionary. Клиента ни, който е бил от closed, става в SynSend и той SynSend, обаче той може да го изпрати този син пакет примерно 9 пъти. И това е за осъществяване на connection. След това, той клиента става established, обаче в този момент пък сървъра може да чака супер дълго време за acknowledgement на неговия пакет, който също може да се повтори една брой пъти. В този момент той е получил SynReceived, не, той е сменил си стейта от Listen вече на SynReceived, обаче все още не е в established. И в този момент той може да чака, да чака, да чака, да чака и в момента в който това се случи, влезе в established state. До тук нещо не е ясно. Добре. Значи, когато влезем в established state, означава, че вече имаме изградена тръбата. Като пуснем водата от едната страна, тя тече от другата страна, точно по начина, по който сме наредили молекулките от страната на пускането на кранчето. След което обаче има нещо, което повечето хора не се усещат и когато си говорят за TCP, казват, да, freeway handshake-а. Freeway handshake-а обаче е freeway goodbye също. Това е когато се затваря connection-а, по същия начин трябва да се удостовери, че и двете страни са искали да затворят connection-а и двете страни потвърждават, че искат да затворят connection-а, точно като развод. Така само, че малко по-лесно. Това нещо е по този начин. Имате едната страна инициира затваряне на connection. Тук вече няма значение кое е клиента, кое е сървъра. Едната страна. По
Просто тъй като на първия ни слайд за Freeway Handshake беше разделен на клиент и сървър, нека приемем, че клиента инициира затварянето на connection. В тази ситуация клиента създава един пакет, който в себе си има дигнат само в инфлага и има съответния пореден номер на секвенса, примерно е стигнал до 1512 число. И изпраща такъв пакет на сървъра. Сървъра вижда това число, т.е. секвенс номер, инкризва го с едно и го слага в acknowledgement, не така. След което изпраща неговия си секвенс номер, който е примерно 842. С този случай флаговете, които са дигнати, са FIN и acknowledgement. Тоест, acknowledgement, че сме получили FIN-ати и след това казваме, добре, и аз затварям connection. След което обаче сървъра чака. Сървъра чака клиента да му потвърди, че наистина е искал да затвори connection-а и че е разбрал, че и сървъра е разбрал, че иска да затворят connection-а. При което клиента acknowledge-ва там 842 или казах нещо такова, става 843 и се изпраща sequence номер на 1000, там какво казва, число плюс 1. Така, това ни е затварянето. И сега ще го разгледаме това нещо, как се случва в state диаграмата. Established сме, имаме една тръба между тия два процеса. В този момент клиента отива, виждате, на fin wait 1, което е затваряме connection-а от, не изпращаме fin пакета. Влизаме в fin wait 1, след което пък сървъра е получил receive и виждате, отиваме директно в close wait. Така. Той е получил receive, получил е fin и изпраща acknowledgement, той влиза в close wait. След което пък клиента ни получава acknowledgement на неговия си fin. И той, както виждате, се премества от fin wait 1 в fin wait 2. Така, след което пък сървъра получава acknowledgement-а си. Да. След като той изпрати фина си, грешка, тук нещо се обърка. Тук изпращаме фин. Отгоре изпращаме фин acknowledgement. Да, така, така е. И тук е така, когато той потвърди затварянето на connection-а, той влиза в този режим last acknowledgement. Така, при което е тук е така, виждате, имаме по принцип, освен на практика до тук минахме трикратното затваряне. Едната страна казва fin, втората страна казва SYNAC и, първата страна отново казва acknowledgement на fin-а. След което обаче, тук влизаме в едни time wait ситуации, секунда, fin wait 2 и last acknowledgement горе. В тези ситуации се получава така, че вие може би сте казали fin, еди, какво си, ама application изведнъж се усетил, че имал все пак да изплати още 2 байта към сървъра и се оказва, че вие сте затворили connection малко прибързан. В тази ситуация сървъра трябва да се запази от буфери, така че е известно време да държи този connection, тая четворка IP-port, да я държи запазена, така че ако дойде информация, която не е стигнала до вас по-рано, примерно TCP пакет със Surgeon Flag е дигнат или нещо друго, друг пакет или пък дупликет пакет, нещо друго свързано с този connection, да може кърнела да го разпознае, при което след това по принцип имате още веднъж момента, в който сървъра и клиента си разменят един FIN-FINAC, след което нашия клиент казва, аз влизам в time wait, както виждате, и тук, когато му acknowledge-ем още веднъж, той затваря connection. Тия time wait-ове са проблемни, защото примерно в Linux е хардкодното 60 секунди. Тоест от тази ситуация, в която сървъра ни вече е затворил connection-а, клиента ни може да чака още 60 секунди, ако сървъра ни не изпрати или пакета от сървъра не достигне до нашия клиент. Така като
Идеята на това е, че може да се получи единия да каже, абе аз искам да затворя connection-а, обаче когато той казва на отсечната страна фин, отсечната страна изобщо да не отговори. И тогава вече трябва да влезем във всеки един стейт, е тук е така, където сме изпратили нещо, имаме ретрансмити, които TCP дефинира, които са неща, които вие можете да стоингувате на повечето операционни системи. За тях обаче за момента няма да говоря. Я само да видим някакви въпроси в IRC. Няма въпроси в IRC. TCP-то умря за този човек. Така. Освен това, TCP има някакви странности, като например едновременно отваряне. Тоест и от двете страни едновременно да изпратим син пакет. Едновременно затваряне, от двете страни едновременно да изпратим фин пакетите и после просто да ги акнолиджна. Таймлейтите, това са 60 секунди, е много кофти, същия проблем. Таймлейта може да се увеличи базирано на това колко ретрансмита вие правите на фин пакетите и другото, което е колко време смятате, че трябва да чакате за acknowledgement на ваш фин пакет. Така, освен това, имате пакетите с reset флага. Идеята е пак да се върнем на това, че едната страна казва на другата страна, изпращам ти фин пакет, искам да затворим connection-а. От другата страна обаче кърнела вече знае, че на този порт няма работещ application, който да слуша и поради тази причина няма и TCP connection, за който да се притеснява. И в момента, в който процеса, който е държал този сокет, който се асоциира с четворката Source IP, Source Port, Destination IP, Destination Port, в момента, в който това нещо изчезне, изчезва и тая четворка и кърнала, като няма такава четворка в неговата ставница, просто изпраща един пакет наобратно към изпращащата страна на и тоя фин, нето го изпратива, който е reset. В този момент това, което имплементацията трябва да направи там е, влизаме отново в таймлейт от другата страна, което е много, много кофти, защото той е финлейт на практика, в който ние ретрансмитваме N на брой пъти, което N може да си го дефинирате в вашата операционна система, фин пакета, с цел да проверите дали не е бил временен проблема това, че апликейшън от другата страна не е работил. Това е също възможно и затова получавате ръсата пакета. Така, въпросчета тук. Всичко ясно. Добре. Flow контрола. Flow контрола на TCP е нещо много красиво. Ние прозорци там до грамата, която видяхме в хедъра на TCP, е нещо, което се използва за flow контрол. Сега, ако изпращаме 50 мегабайта информация и тая 50 мегабайта информация ние просто трябва да изпратим, имаме два варианта да изпратим. Вариант едно е да разцепим на големината на пакет, максимум дейтата, която може да сваме в TCP пакет и да изпратим толкова пакети и за всеки един от тия пакети от срещната страна да ни изпрати по един acknowledgement. Не е така. Обаче, имаме и втори вариант, в който може да кажем, аз сега мога да ти изпратя 17520 пакета, което е цялата информация от 50 мегабайта и накрая приемащата страна да ми каже, получи ги всичките, не ги получи всичките. Един вариант тук е дали на изпращащата страна трябва да изпрати после пак 17520 пакета или получаващата страна пък да потвърди 17520 пакета. Това се нарича Window, това е Window частта от хедъра и също е познато като Sliding Window. Сега, това цялото нещо как върви? Първото нещо, което трябва да разберем е тия sequence номера, за какво става на въпрос. Те са аритметика по модул от 2 на 32, което представлява, ето е това кръгче, са абсолютно всичките числа от 2 на 32, което е 4 милиарда, там нещо. Не е така.
И идеята е, че ние приемаме, че започваме някакъв connection с initial sequence номер някакъв е тук. Което ни е някъде 3 милиарда. Не, нещо си, някакво число. Започваме и изпращаме пакети, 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 пакети. Обаче в един момент нашия initial sequence номер стига 0. Рапва, т.е. превърта каунта. От тази нататък пакетите продължават вече. 0, 1, 2, 3 и така нататък. И стига до final sequence номера. Ето е, е това число, е тук е така. Идеята е, че е тук, тъй като това е аритметика по модул 32, това числото рапва, нас не ме интересува, не ни пречи. От началото до края, не, ако ние имаме тия две числа, началното и началния и крайния sequence номер на един TCP connection, ние можем да дефинираме колко мегабайта са били прехвърлени като дейта от началото до края на този connection, като неточността ни ще бъде два пакета. Initial пакета дали има дейта или не и final пакета дали има дейта или не. Само за тия неща може не, да не сме сигурни. За останалата част сме сигурни, че сме имали дейта вътре. И идеята е, че за всеки един пакет, който има данни, TCP пакет, който има данни, пълен или не, вие имате нов sequence номер. И тъй като това е един connection, се очаква всеки един пакет да ви е пълен за целия connection. Да. И по този начин вече имате connection, който вие имате проста логика за кое ви представлява connection, кое след кое идва в вашия connection, тъй като това нещо продължава винаги. И вие може да рапнете на практика един connection може да го рапнете до 4 милиарда пакета. И сега 4 милиарда пакета там по колко байта бяха? По 1400 нещо там байта, но имате на практика доста голямо количество информация, което може да предавате без спиране на вашия connection. Като тук проблема е не за целия connection толкова, колкото за кое след кое идва. Тоест, кейс е TCP, вие reliable транспорт. Трябва да знаете кой пакет след кой, затова са ви секвенс номерата. И трикчето тук е, че тия секвенс номера се използват за две неща. Едното е да кажете кой пакет подред е, и второто да може да ги да се наредят в Sliding Window схемата. Така, Sliding Window е мъничко. Сега ще се върнем на sequence номерата тук за първия изпратен байт. Не, първото нещо, което изпращаме като дейта, си има някакъв sequence номер. Ние този sequence на този байт го акнолиджваме и след това имаме едно нещо, в което може да кажем колко байта може да получим преди да изпратим acknowledgement, което двете страни могат да си го договарят, когато правят TCP connection. И сега и тук имате и това window. Идеята е да кажем, примерно, ние не искаме за 50 мегабайта, ние знаем, че предаваме 50 мегабайта и за тия 50 мегабайта не искаме на всеки един пакет да изпращаме acknowledgement. Обаче, тъй като все пак не сме сигурни в нашия интерконект, сме решили, че ще изпращаме няколко пакета наведнъж, но за тия няколко ще получим само един acknowledgement. И тук как се държи това нещо? Сега. Изпращаме първи сегмент. Този сегмент е един пакет. Изпращаме от този пакет. По принцип него го acknowledgement, не е така. И пък това се получава нормално, както и работи TCP. Обаче, аз имам схемичка за това нещо. Секунда. Еба си тъпто. Гледах я по-рано днес. Съжалявам. Чай да се върна. Така. Добре, идеята тук е, че за един сегмент вие може да изпратите един acknowledgement.
Обаче, можете да решите и да направите вместо е това нещо, което е да, за всеки един сегмент да изпращате acknowledgement, може да махнем първия acknowledgement, който виждаме тук, и ако сме се разбрали клиента и сървъра, че на всеки два ще изпращаме един acknowledgement, се получава нещо много готино, при което чайте само да видя това, почти сигурен съм, че го имам на картинка. Така. Остатни. Retransmission, да. Не това. Секунда. Ко беше бе? Така, ето ни е това нещо, което ме интересува. Тук Windows ни е 4 пакета. Съответно, ние сме изпратили 4 пакета. Единия пакет се е счупил. И acknowledgement-а, който получаваме, е за 4 пакета. Така, по принцип, тук, както виждате, имаме acknowledgement за първи, acknowledgement за втори, за трети пакет нямаме. И за четвърт има един acknowledgement, който е изпратен. Сега си представете, че първите два acknowledgement-а изобщо ги няма. Първите две оранжеви чертички изобщо ги няма. Идеята е, че за тия четири пакета, в принцип, ако всичките четири пакета пристигнат от дясната страна, ние би следвало да изпратим един единствен acknowledgement. Това е идеята на Windows. Да кажете колко пакета изпращате преди от срещната страна да ви ги acknowledge. И това се получава, тогава се получава малък проблем. Когато вие изпратите примерно 4 пакета, е така както се случва, точно както е на картинката, и един от тях фелне, тогава не получавате acknowledgement за нито един от тия 4 пакета и тези 4 пакета всичките трябва да бъдат изпратени наново. Сега си представете, че просто започнете connection с директно Windows size от 65535, тъй като това е числото, което може да сложите на Windows. 16 бита е това число. Така, само да видя къде беше хедъра. Windows, както виждате, е 16 битово число и съответно 65535. Но от нещата, които прави това нещо за вас е, че казвате на отсрещната страна и при първия пакет, който изпращате TCP пакет с син флага дигнат, сте казали, че Windows на вашия connection 65000. Това означава толкова пакета трябва да се изпратят и накрая вие да получите един acknowledgement. Толкова пакета, един acknowledgement. Когато направите подобно нещо, означава, че от другата страна трябва да се задели буфер за 65535 пакета, на които да ги провери на всичките чексумите им дали са наред на хедерите, и ако всичко е наред, тогава да изпрати един acknowledgement. Не е така? И да си ги подреди както са му дошли, защото тия пакети IP не ви гарантира в какъв ордер са дошли. Вие като ги сложите в буфера, трябва да ги преподредите. И сега, това е за един connection. Сега си представете, че направим хиляди такива connection-и, но бързо ще издадем паметта на отсечната машина. Sliding window има то много готин механизъм, защото той не казва само задължително трябва да започне с толкова пакета. Може да кажете да го увеличавате или да го намаляте, в зависимост от това как работи в момента TCP-то ви. И красотата на това нещо е, че така се контролира congestion, който вие може да направите. Защо? Защото не, като тръгнете с един огромен прозорец, който ви е, да кажем, 10 000 пакета, това е много голям прозорец. И вие изпращате, обаче вие за тия 10 000 пакета няма да получите нито един пакет, докато не изпратите всичките 10 000 и няма да разберете да се случва нещо. И сега веднъж ще ги изпратите, втори път ще ги изпратите и на третия път трябва да направите нещо по въпроса. И какво правите? Ами намаляте броя на пакетите, които ще изпратите наведнъж, за да видим, ако по средата има някакъв проблем, в не един пакет да ни се върне, веднага да разберем, не да чакаме N на брой пакета и за всичките тия N на брой пакета, чак тогава да може да го изпратим това нещо. Разбирате ли го това? И това е едно от нещата на Windows. Така, имате още едно флагче в TCP, което се казва Push. И идеята е, че имате с пуша
Може да кажете, ами в момента, независимо дали всичките буфери на отсрещната страна се напълнили за вашия connection, примерно при Windows, да кажем 12, всичките пакети са дошли за този Windows, изплати дейтата, която е стигнала до тук, и изплати на сокета, така че апликейшена да я прочете. Това е много важно, защото вие можете да накарате по този начин апликейшена да разбере, че все пак изплащате някаква информация. Защото заради тия буфери и заради Windows сайза на TCP-то може да се окаже, че вие изпращате данни, обаче те се буферират в кърнела и вашия апликейшен все още не знае за тях, това е простата причина, че не са напълнили буфера, така че да го фърсне към апликейшен. Така, когато искате да изпратите нещо по-важно на апликейшена от другата страна, примерно, предполагам с Telnet, SSH, нещо подобно сте работили вече, асюмвам това нещо и казвам, ами Ctrl-C като натискате е нещо много важно за вас. Най-вероятно сте объркали нещо и много помпите Ctrl-C се надявате да захване преди да ви е затрило примерно хард диска на отсрещната машина. В този момент си мислите, ох, дано ти си питал да се сети да изпрати тоя Ctrl-C преди останалата информация, дето изпратих току-що. Това не се имплементира с push, това се имплементира с urgent flag. Тогава out of the box, така от нищото, се появява един пакет на отсрещната страна, която казва, тук има нещо в буфера, прескочи го от един кой си байт от connection-а и вземи информацията от там. Първо това. По този начин апликейшена получава първо един сигнал за това нещо и второ получава вече и дейтата, която ви е вашия Ctrl-C и скипва изтриването на вашия хард диск или поне не ви е целият хард диск затрит. Има някакъв късмет. Така, пуша го обяснихме. Така, пуша по принцип също трябва да се acknowledge, но добре. Това вече е как изглежда по принцип отваряне и затваряне на TCP сесия. Какво има? Така. Пакетчета. Започваме с IP там на TOR 192.168.9.25, като soft spot-а ни е 37.762. Изпращаме пакет SYN, което ни е с sequence номер 0. Тук числата на малко кофти са избрани, но да, sequence номера ни е 0. След което получаваме SYNAC, където acknowledge ни е 1. Т.е. sequence номера сме го повдигнали плюс 1. И изпращаме с sequence номер 0 и от другата страна, т.е. от страната на Alpha Udusnet. Изпращаме своя sequence номер, който също започва от 0. Тук затова казах, че числата малко кофти са избрани, защото на практика те първо са рандъм и от двете страни и второ никога не са еднакви, не започват с еднакви. Това е някаква много странна съвпадение да получите sequence и acknowledgement номер да са еднакви числа. Така, след като изпратим нашия sequence acknowledgement номер от алфата към ТОР, ние сме изпратили потвърждението за sequence номер 0. След което ние получаваме с sequence номер 1 пакет от ТОР, където acknowledgваме sequence номер 0 на алфата. И след това вече изпращаме някаква информация, като в този случай вече следващата информация идва от Alpha Udusnet към TOR, която има дигнат push флага и acknowledgement флага, с идеята ни това да не се буферира, където имаме acknowledgement 1 и sequence 1. И от тази нататък получаваме acknowledgement на нашия sequence. Защо това е 50 тук? Това е заради дължината, колко си пакета са изпратени. Тук е малко тъп, от един TCP dump ще да е къде по-ясна работа, не знам. Аз мисля, аз това дейте, че аковете всъщност казва номер на байта, който очаквам да получа след това. Това е дължината на данните в
Да, така е, така е. Данните са, защото тоя пакет, един пакет, като махнеш, не и той TCP пакет. TCP пакета представлява TCP хедъра и данните. Като махнеш хедъра, знаеш колко са данните и... Тоест не е плюс 1, е плюс размера. Така, плюс размера е, когато имаш Windows. Тук е просто в пакета не пише, че има Windows. И по Windows тук е бил 49 пакета. Защото са били изпратени тия пакети, и ти не можеш да получиш направо следващите данни. Първия АК е... Значи, първия АК е 1 плюс 1 от е тук е така, защото следващия пакет е 1, виждаш ли? И той този пакет не е имал данни изобщо. На практика. И след това те почват да нарастват от тук, където ти е от другата страна. Нали? Той започва от 0, после нараства на 1 и така нататък. Така, urgent pointer е pointer към data, която трябва да се обработи. Така, следващото нещо е TCP throughput. Само да видим, файл си въпроси. Няма въпроси. Така, TCP е много готин протокол, обаче за да работи добре и най-вече за да работи добре congestion avoidance алгоритъма му, той гледа колко е round trip time. Какво е round trip time? Когато пуснем един пинг от един пакет, това, което се случва, като разгледахме ICMP, е изпращаме един ICMP пакет от нас, echo request, и получаваме от отсрещната машина echo reply. Това са два пакета, което е времето, за което една информация ще стигне от нас до отсрещната страна и ще се върне от отсрещната страна към нас. Това е round trip time. И идеята е, че вашата мрежа може да напълни, да изпрати толкова мегабайти в секунда, колкото е, не, ако приемем, че големината на канала ви е 32 килобайта, нещо по-мъничко, и round trip time ви е 1 секунда, то това означава, че вие може да изпратите максимум 32 килобайта в секунда. Защо? Защото вие изпращате 32 килобайта и след това на вас ви acknowledge-ват 32 килобайта. Отидат, изпращате информацията нататък и за връщането, не, за acknowledge-ването на тия 32 килобайта, минимума ви е един пакет да ви се изпрати. Този един пакет, не, това ви е минимума време, това минимум време ви ограничава вече в количеството информация, която може да изпратите по TCP. Сега схванахте ли това? Ако имам 10 мегабита в секунда и една секунда ми е забавянето по тази връзка, то тогава мога да изпратя 10 мегабита в една секунда. Ако имам 2 секунди забавяне, то тогава означава, че аз мога да изпратя 5 мегабита в една секунда. Защото в една секунда няма да ми се потвърди нищо. Разбирате ли? На втората секунда ще ми се потвърдят 10 мегабита общо. Така, Receive Window, това е нещо, което разглеждаме, което обикновено е поне големината на... тук сме написали, че трябва да бъде поне бендуита по round trip time. Обаче Window ви, след мъничко ще го видим, то е Scaling Window и зависимост от това как сте си настроили машината, може и да тръгва от тази стойност бендовита по round trip time, а може и да тръгва от, ако използваме slow start, може да тръгва от много малко число и да се инкрементва on the fly. Сега, идеята за Windows, по принцип, TCP сесиите рядко използват големи Windows, освен на такива, които предават доста дейта. И това нещо, Windows се пренастройва от вашия кърнел, в зависимост от това, чисти статистики, heuristics, се проверяват базирано на това колко пакета сте изпратили, колко пакета изпращате по принцип в секунда и така нататък, се решава колко да ви се увеличи или намали големината на Windows. Като много рядко Windows ви е просто едно, не един пакет. Така, продължаваме нататък. Някакви въпроси тук? Имам един
Да. Какъв е целият смисъл от тези Windows? Ами, целият смисъл е, ако имаме 50 пакета, които трябва да изпратим, и тия 50 пакета всичките важат за нас за нещо или не важат всичките, т.е. ако изгубим един, няма значение, че сме получили останалите 49, то тогава е по-смислено за нас да не изпращаме от другата страна 49 потвърждения. И кейса на това е, че вие не може да, кърнала не може по никакъв начин да прецени вашата дейта, доколко и може да се каже, че тя е 50 пакета, които могат да се не трябва да се изпратят или заедно, или изобщо да не се изпращат. Кърнала прави една статистика, в която казва, да кажем, когато вие аплодвате голям файл, да кажем някакво видео, както е видеята от лекциите. Когато аз тръгна да създам TCP connection, през който ще предавам този файл, този connection кърнел нищо не знае за него, освен че имам един freeway handshake и че от едната страна работи един application на един кой си код. И от другата страна даже не знае на какво работи. Идеята е, че след това моят софтуер тръгва да изпраща много пакети, всичките пълни, и те са еднакви пакети. В този момент кърнел вижда това нещо и решава да увеличи Windows size-а ми от едно, когато аз на всеки един пакет съм получавал acknowledgement, примерно на 50 пакета. При което само в случаите, когато имам един от 50 пакета изгубен, за което аз получавам някаква информация, която информация нямам acknowledgement за еди кой си пакет, еди колко си време, то тогава изпращам наново всичките тия 50 пакета. Кейс е, че ако имате по-често загуби, базирано на статистики, Windows Size ще се намали автоматично до абсолютния минимум 1. Когато вече, ако имате изключително лош connection, ще си останете на 1 завинаги, докато не ви се оправи мрежата. Обаче, ако имате хубава връзка, при която нямате забавяния, нямате загуби на пакети, то тогава Windows Size ще се увеличава до нещо, което се смята за горе-долу окей, от гледна точка на статистики, пак казвам, в кърнела, за да може да изпратите повече пакети. Това е идеята. Колкото повече пакети изпращате и по-малко получавате, можете по-бързо да ги изпратите, защото всеки един пакет, който получавате за acknowledgement, е забавен в мрежата ви. Това е нещо за round trip time-а и големината на мрежата. Ако аз всеки път трябва да изпращам пакет acknowledgement за всеки, който съм изпратил, съм получил, трябва да имам и канала да го изпратя това нещо. Тоест при по-голям лаг трябва да имаме по-голям Windows, така? При по-голям лаг, да, би било удачно да имаш по-голям Windows, обаче при по-голям лаг имаш и нещо друго свързано с статистиките. Ако имаш голям лаг, обикновено имаш и пакет лос. Съответно, Windows в тази ситуация би било лоша идея да го имплементираш голям. И това кърнела, затова хората ползват TCP стек, който е в кърнела, който е измислен от хората, дето са работили с мрежа, не всеки тръгва да се имплементира TCP стека в неговия си апликейшън. Това е една от причините, която очевидно има смисъл да се използва това нещо по този начин. Така, сега, другото нещо, което има, което е много яко, Google ли бяха, кой беше, не си спомням, се измисли преди 2-3 години едно нещо, което се нарича TCP Fast Open. Fast Open е много яко нещо. Идеята му е проста. Изпращате, създавате пак Freeway Handshake, обаче в този Freeway Handshake изпращате едно нещо, което се нарича Cookie. И идва Cookie Monster и си решавате проблема. Но, на практика, това какво се случва, изпращате това куки и за този клиент, вие записвате за този клиент, който ви е IP в SourcePod, вие си записвате това куки и следващия път, ако трябва да ви се отвори connection, към това куки имате sequence номера, които са sequence и acknowledgement номерата. И вие можете да продължите директно с кукито и тия sequence и acknowledgement номера, без да се занимавате следващия път за отваряне на connection. Тоест, какво се получава? Вие отваряте един connection, правите нормалния freeway handshake,
разменяте си секвенс номерата, потвърждавате си ги и така нататък и се записва за това куки, което е някакви битове на MD5 хеш, не, няма значение, не си спомням какво беше точно, какво се използваше като механизъм за кукито, но използва се някакъв механизъм за куки, за хеш. И това нещо се забива при вас в една табличка, се пази. И вие спирате да предавате пакети от същия порт, трябва да отворите ново connection към същия destination порт. От същото IP, трябва да направите същата двойка. Единственото нещо, имате сега два варианта. Един е не, отново да се прави freeway handshake. Очевидно, няма смисъл, това трябва да е fast open. За къв чеп ще ние да правим пак freeway handshake. Тук, ако предадем кукито още на син пакета, то тогава, заедно с някаква дейта, то тогава навръщане ще акноледжнем пакета заедно с дейтата, и ако сме имали кукито. Ако не сме имали кукито, ще акноледжнем пакета, все едно е freeway handshake на ново. Разбирате? Идеята е да не се прави на ново freeway handshake, а просто да продължите все едно, изобщо не се е дропил connection-а. Това е идеята на fast open, което кога се случва ми браузър, примерно, като отваря един сайт и го отваря примерно 3-4 неща, трябва да се отворят от същия сайт, които са примерно 3-4 картинки едновременно, то отваря 3 успоредни connection. И тези 3 успоредни connection за всеки един от тях трябва да се направи freeway handshake, което е малко тъп. Обаче вие можете да направите 3 успоредни connection с нови sequence номера със същото куки за тая двойка IP порт. Тук може би малко ви обърках, ама ще покажем повече информация после. Така. Сега, congestion контрола. Установили са, 84-та година, не, малко след като са пуснали TCP, са установили, че може би има проблем, в който когато изпращаме много пакети по тия тръби, в един момент от времето на рутерите ще им стане тясно, тегъл. И 86-та година има нещо, което се нарича congestive collapse. Аз това нещо не съм... Очевидно, аз тогава съм бил на 3, не се получава много да съм знаел какво точно става въпрос, но имало някакъв проблем, при който цялата мрежа се е задръстила от connection. И по него време сядат няколко човека, почват да мислят какво се направи за тия congestion-и да не се получават. И първата сериозна имплементация на пейперите на Ван Джейкъбсън и разни други хора е 88-ма година, когато в BSD 4.3, както виждате, се имплементира Congestion Avoidance алгоритъма за TCP, което е кръстено и Congestion Avoidance and Control. Така, сега не съм преглеждал дали не са се променили малко нещата, но това би трябвало да са РФЦ-тата, които ви интересуват за congestion control. Сега, congestion control е базиран на congestion window, т.е. на window size на вашия пакет. Сега, това не е receive window, това е congestion window, това е колко пакета са нужни, за да може да се задръсти вашата мрежа. И това нещо има няколко имплементации, няколко, да ги наречем, алгоритъма за работа. Вариант едно ви е да използвате slow start. Slow start, какво представлявам, просто window size, вашия window size, с който започвате, не започва от някакво голямо число и да намаля. Започва с много малко число. Виждаме, че с примерно на 2 сегмента работи, няма проблеми. С 4 пакета работи, с 6 пакета работи и така нататък. Ние почваме да ги увеличаваме тия неща. Аз мисля, че това даже го имам на картинка. Секунда. Така, ето ви го slow старта, в който вие увеличавате големината на Windows. И по този начин нямате проблеми. В един момент от времето обаче се получава
Така че имате тайм-аут, получавате един тайм-аут, получавате, не получавате на практика един пакет. В този момент обикновено започвате отново от едно така нататък, което си е проблем. Много се забавяте, абсолютно всеки път, когато получите един congestion проблем някъде в мрежата си, се оказва, че вие започвате отново от много ниска бройка на congestion window да увеличавате, да увеличавате, да увеличавате. Сега, това нещо има и допълнение, което е exponential backoff, и то е, стигнали сме примерно window size от 100. И на този момент, в този момент сме почнали да получаваме тайм-аутс. Намаляме нашия window size на, да кажем, експоненциално, намаляме примерно с 2 пакета, стават 98. Виждаме, че не работи това нещо, намаляме го с още 4 и така експоненциално увеличаваме броя на големината, с която намаляме, взимаме от нашия window size. По този начин в due moment от времето ще стигнем window size, в който ние можем да си изпратим всичките пакети и да получим един acknowledgement, който да бъде за нас важния acknowledgement, да продължим с този размер. В последствие можем някъде по рутерите да се отпуши connection-а ни и да можем да увеличим нашия window size, ама това пак зависи изцяло на статистики. Сега, congestion контрола в TCP в момента има, мисля, че бяха 10 имплементации на congestion avoidance алгоритми. Това, което е най-разпространено в момента е Reno, Vegas. Този congestion control механизъм, мисля, че започва с slow start, в който вие можете да кажете дали искате да започне с slow start. Винаги има имплементация на exponential backoff, което означава, че когато почнете да имате проблеми с acknowledge-ването на multiple пакети, ще започнете да намаляте големината експоненциално. И след това влизаме в тия Fast Retransmit и Fast Recovery. И нека да ги погледнем и тук е така. Fast Retransmit. Така. Сега Fast Retransmit ни представлява нещо много простичко. Ние сме изпратили, както виждате, 2 пакета. Пакет 3, пакет 4, за които получаваме техните acknowledgement номера. Виждате ги. След това, обаче, имаме пакет 5 се чупи, поради някаква причина не му получаваме acknowledgement за него, но получаваме acknowledgement за пакет 6, който ни е acknowledgement 5, обаче, забелязвате. Получаваме трети acknowledgement. Трети acknowledgement отгоре надолу е, както виждате отляво, пише acknowledgement 5. Което ни е acknowledgement на петия пакет, не ни е acknowledgement на шестия. Повтаряме го това нещо. Но в този момент отсечната машина знае, че нещо се е случило с нашия пети пакет. Acknowledgement 5 е на практика acknowledgement на четвъртия пакет. Извинявам се. Плюс 1. Става 5 тук е така. И т.е. нямаме acknowledgement 6, което означава, че този пакет просто го няма. Но ние сме го ретрансмитнали сме този acknowledgement, за да знае от срещната страна, че ние сме още тук, просто и този пакет не е пристигнал. В този момент от срещната страна знае, че трябва да ни изпрати пакет 5 наново и това, което се случва е, че първо тя се продължава с 7-8 пакет. Ние пак продължаваме да повтаряме последния, който съм ти acknowledged е четвърти пакет. И това, което се случва е, че може да получим, базирано на броя acknowledgement, които са дупликат, ние изпращаме точно определения пакет, който ни липсва. И в момента, в който ни липсва, забелязвате ги другите, acknowledgement директно е този 8 пакет. Виждате ли? Идеята на това нещо е, че когато изгубим един,
Тя само този един да ни се да трансмитне и ние да, няма нужда след това да акноджваме останалите наобратно. Защо? Защото ние това, което правим, е акноджваме последното нещо, което е дошло при нас. Другото си ги броим, тия, които са дошли при нас, си ги броим, че са дошли, но не броим, не увеличаваме acknowledgement number-а. Увеличаваме acknowledgement number-а, когато стигнем до момента, в който ние получим цялата поредност от пакети. И сега, това нещо, което се нарича congestion window, е броя на пакети, които могат да бъдат приети от отсечната страна, от ей тук е така, от тази страна, които не са потвърдени. И на практика броя пакети, които от тази страна може да изпрати, които не са потвърдени от другата страна. Ясно? Това е congestion window. Това е малко по-различно от sending window, когато не вие просто казвате с колко пакета ще изпращате и за които ще пратите един acknowledgement. Тук подобен е кейса, но не е същия. Подобен е просто. Да? Да. Ще продължим лявата страна, ще изпрати пакет 9, ще продължим с пакет 10 и така нататък. И ако се получи пак ситуацията, която е там в 3 до 6 пакет, пак ще се получи абсолютно същото нещо и не... Ако влезем в congestion window, всичко ще е 6. Обаче в момента, в който излезем, т.е. стане броя пакети, които ние изпратим, се стане по-голям от някакво число, което не знам не колко е, зависи вече от алгоритъма, който се използва, ние ще спрем да изпращаме пакети, защото очевидно мрежата е congested и ония пакет е там, дето не сме го изпратили, не сме успели да го изпратим един на брой пъти. И тогава вече трябва да намалим window size. И това е за да установим дали ние congested мрежата, така го решава алгоритъм, например, на времето. И там просто проверявате N на брой пъти, на N на брой пакети, проверявате round trip time, проверявате и колко пъти сте ретрансмитвали, кои пакети сте ретрансмитвали, през колко пакета ретрансмитвате, апдейтват се едни статистики малки. И по този начин вие решавате много бързо и лесно дали да намалите window size, с който вие изпращате. Congestion window е много свързан, пряко свързан с window size, но не са едно и също. Да? Колко повторения на съществуват, може да се считате, че трябва да се ретрансмитат? Или зависи? Зависи това изцяло от congestion avoidance алгоритъм, който ще използваш. Т.е. тъй като има няколко, не мога да кажа. А после да те са с тези пакети, които са били след чупване на пакетите, се прати съответно акнолендж? Ти си изпратил акнолендж, както забелязваш, имаш 1, 2, 3 акнолендж. Три пакета са пристигнали след този, който е петия с чупения. Три пакета акнолендж си получил. Просто единственото нещо, което е важно тук е, че акнолендж-ите са с acknowledgement номер 5, което е за последния пакет, който си acknowledge, разбираш? И в момента, в който този пети пакет дойде, се оказва, че ти имаш 3 плюс 1, 4 и директно отиваш на 9, който трябва да acknowledge. Тоест, кумулативно acknowledge всичките наведнъж все едно, въпреки че ти на практика си ги acknowledge на угодните. Единственото нещо, което се оправя вече е sequence номер, acknowledgement номера да е правилното нещо вече. Въпрос имаше ти? Не. Да, да. Така. Fast recovery. Аз трябваше да имам и картинка за това нещо. Секунда само да го видя. Нещо за чупене? Не. Няма. Така, сега. На fast retransmitter какво се получава? Идеята е, че вие запълвате Windows си, нали, той се увеличава и в един момент от времето удряте Exponential Backoff, падате надолу. След което обаче почвате бързо да изпращате пак пакети,
при което вие увеличавате congestion window-а пак драстично и това пак надолу и така се повтаря, докато намалите, нали, до един момент от времето, в което вие изпращате пакетите с правилната големина на window-а. Сега обаче за трансмита имаше, нека да гуглена. Как къде си? Това беше Fast Transmission, аз го обясних просто. Блея. Така. Не, Fast Recovery ме интересуваше, че съм тъпе. И се чудя, що нито една от картинките не ми харесва. Да, това се не сложи от тази картинка, ясно. Я показах това тук. Fast Recovery-то е точно този механизъм, в който вие надувате веднага след това congestion window, така че да изпратите повече пакети наведнъж. Така, с това мисля, че приключихме с congestion control, основната част на congestion control. Сега, congestion control е малко странен в TCP, защото той изисква няколко... Айде, хеда тук, няма ли? Не. Секунда само. А, така. Congestion control до момента не изисква нищо, което двете страни по някакъв начин да трябва да участват, освен с това да се изпращат пакети и sequence номерата да се прекъсват в момента, в който някой пакет не е потвърден. Обаче имате и имате и механизъм за рутерите да казват на клиентите си, че има congestion и че мрежата е congested. И това са и тук има едни два флага, CWR и ECE. CWR е congestion window reduced, т.е. когато рутера ви прати такъв TCP пакет, в който този флаг е дигнат, означава, че congestion window за този connection в отсрещната страна е reduced, защото поради някаква причина някъде по средата има проблем. Другото е ECE, което е Explicit Congestion Notification Echo, тъй като станаха много думички. Секунда, Congestion Notification, така. Идеята, в принцип, е, че повечето ви алгоритми, които ще разгледате за congestion avoidance, мерят round-trip time и загубите в мрежата, и загубите на пакетите, трансмишените, които вие трябва да направите. Базирано на тия числа и някакви алгоритми, статистики, решават не, какво точно ще се случва. Освен в момента, в който решите да използвате освен в момента, в който решите да използвате уния два флага, когато вие казвате това нещо, ако
се върне TCP пакет с congestion window reduced, това означава, че сендера, така или иначе, трябва да си намали window size-а, за да може, защото някъде по пътя ресивъра е установил, че има някакъв проблем и не получава толкова, не получава цялостно данните и по-често се тригърва трансмишън. Другото нещо е ECU-то, за съжаление, тук просто ми избягва от главата в момента. Там имате още два флага, имате един NS, който е за NAUNS-а, едно RFC-34, какво беше? Секунда, аз мисля, че го записах, защото съм тъпнали. RFC-35-40, извинявам се, е нещо, което описва тия новите флагове. Сега, тук забележите, че има 3 бита резервт. Ето, къде е така. Е, тия 3 бита са резервт. На практика те бяха 5 резервт. И два от тия се дефинират не как точно работят в 35-40. И там имате Explicit Congestion Echo-то, когато ни, в единия случай едната страна наблюдава congestion и казва на другата страна, абе, май има congestion някъде в мрежата. А в другия случай същата тази страна наблюдава, че вече няма congestion и е хубаво вече не да се дигне броя на пакетите. Идеята е, че първата имплементация на congestion avoidance с определени флагове, директно в TCP хедъра, веднага хваща няколко неприятни атаки се джойнват към нея. Свързани с това, че аз мога да изпратя пакет, в който мога да сложа флага Congestion Window Reduced и да се окаже, че от срещната страна ще почне да се намаля големината на пакетите и ефективно да забавя, не на пакетите на Windows, ефективно да забавя този connection до много бавен connection. Така. Сега, максимум сегмент size. Значи, PathMetal Discovery-то, мисля, че го обяснявах с ICMP-то. Идеята беше, че имате механизъм, който се нарича PathMetal Discovery, който се обръща, изпращате пакет с голяма големина към някаква дестинация и казвате don't fragment на IP хедъра, но славате бита don't fragment. И ако някъде ви се върне ICMP грешка, това означава, че трябва да се намалите големината на пакета. И значи, това, което правите е, вие намаляте големината на пакета, обаче вие намаляте големината на IP пакета. Съответно, намаляте големината на TCP пакета, който може да се сложи. И тъй като казахме, че един сегмент е един пакет, на практика дейтата на един пакет, максимум сегмент сайза е големината, базирана на PathMetal Discovery-то ви. Само че това е премахнато, махнете се Ethernet хедъри, махнете се IP хедъри, махнете се TCP хедъри. Ясно? Това е максимум сегмент сайза. Windows Scaling-а. Windows Scaling-а го видяхме, обяснявахме го сега точно това нещо с congestion и slow start и така нататък. Timestamps. Една опция има на TCP, която ви дава възможност да слагате timestamp на всеки един от пакетите, при което ни може да проверявате колко се е забавил connection-а. Това нещо май така и не влезе някъде по-сериозно да навлезе. Сега, NAC и SAC, не помня какво бяха, честно да ви кажа. Какво? Negative Acknowledge, обаче другото е Selective Acknowledge. Да, сетих се сега какво са, сега ще ги обясня. Така, първо MD5 обаче. MD5 е възможност за подписване на TCP пакета. Идеята е данните, които имате в този TCP пакет, да може да ги подпишете. Но от хубавите неща е, че по този начин вече не може да се форджва TCP data. Едно от лошите неща е, че въпреки, че не може да се форджва, това не означава, че не може да се повтаря. И MD5 се използва в BGP. BGP-тата използват TCP connection с
И там, ако сте си пуснали MD5, това MD5 е за всичките ви TCP пакети, не само за на BGP-то, като си пуснете подписването, информацията ще бъде подписана. Обаче, това не означава, че няма някой просто да каже, не, вие тази седмица сте носили мрежа Хикс от, от вашия BGP рутер, другата седмица вече не я носирате, обаче някой може да изпрати абсолютно същия пакет с същата MD5 сума и да каже, еми да, тая мрежа пак се е носила от тук. Това е реплей атака, която е малко кофти. Добре, negative acknowledgement и selective acknowledgement. Чакайте да видят дали нямаме някакви картинки за тия неща, защото е много по-весело с тях, да ви кажа. TCP. Сега идеята, принцип е, нали, че вие всеки път видяхте какво се получава, когато изгубим един пакет. После продължаваме да акноледжваме точно определен секвенс номер. И в този момент, обаче, ако имаме enable на selective acknowledgement, което е нещо, което мисля, че вече няма TCP stack, който да го няма, идеята е да можете да продължите да трансмитвате и да акноледжвате други пакети, като в момента, в който пристигне пакета с missing data-та, вие просто да кажете, продължавам нататък да акноледжвам на следващите connection. Това, което си говорихме преди малко с ретрансмишена. Обаче, това е само ако работи Selective Acknowledgement. Ако не работи Selective Acknowledgement, на практика на първия пакет, който ви се щупи, след това няма да пращате повече Acknowledgement и докато не дойде пакета. Което е малко не, ще чакате. И сега Negative Acknowledgement. Така. Имате възможност не е това. Не е това, не е това. Да, не е това. Секунда. Не бе, имаше една друга картинка. Това беше на обратно, ама... Не е това. Това ви го показах. Добре, не виждам картинка, на която спокойно мога да ви обясня negative acknowledgement-а. Да ми пасва на главата в момента на мене, така че него ще го пропусна. И продължаваме нататък с каквото имаше. Ти спяло, не помня. Така, някакви въпроси? Няма. Добре, ми това беше ти спи, няма атаки за него. Тръгваме си. Като всичко останало. NetSec, Presentation, сега тук. Но тук трябваше да има и три, къде са ми ти спи атаките. Ето това нещо, тя го имаме в някаква друга презентация. Слайд, така, TCP. Така, имаме го. Може да значи. Така, атаките. Те. Първото нещо, което трябва да се усетим е ресурс екзощна на буферите на всеки един TCP
ти спи стек. Тъй като кофто е, че в един кърнал обикновено всичките ти спи сесии шерват едно общо пространство на диспи буферите, имате проблем. Ако заради един апликейшън, който го бомбят, ако един апликейшън го бомбят, всичките ви апликейшени, които работят с TCP, могат да умрат. Така, имате друг кейс с когато атакувате самата state машина. Просто колко според вас connection може да имате в SYN received? Да кажем, че сме с full port range, това означава 65 000, не така. Обаче, това означава, че ние трябва да изплатим 65 000 пакета за това нещо и ще го спрем. Тоест, идеята е, че вие, ако искате да спрете точно определен юзър, да не може да се вързва към точно определена машина, можете да изпращате просто таргетът атака към тая машина, където да изяждате все едно с спухнати IP пакети, да изяждате всичките стейтове, които има свободни за съответното IP от всички портове. Няма никакъв проблем. Там нататък той няма да може да прави нови connection-и на там. В момента, в който му дропне този connection, който има в момента, и приключваме. Вие ще може да го изядете. Другото нещо е... В самия стек има едно нещо, което се нарича SynFault, и то е Half Open Connection. Какво представлява това? Казахме, че един сървър, който преминава от Listen в SYN Received, той създава TCB, което е някакви ресурси за този connection. Тия неща са ресурси, които могат да станат бая мегабайти, ако направите много connection. И идеята е, че от другата страна даже не се acknowledge пакета. Той просто изпраща SYN пакет от едната страна, след едно изпраща SYNP пакет. Просто е TCP пакет с SYN флага дигнат и нищо повече. И го прави от спуснати IP адреси. И това нещо, тъй като не имаме четворка от source IP, source port, destination IP, destination port, на практика вие можете да локирате колкото си искате такива и можете да му изведете абсолютно всичките ресурси available за TCP-то на машината от среща, на TCP стека. Тогава това се нарича SynFault и това е много голям проблем с имплементацията на повечето системи. За SynCookie-то с мъничко ще обясня. Бъговете в стековете са много интересно нещо също. Има атаки, при които ако изпратиш един много прост пакет, при който source порта е равен на destination порта, от срещната машина получава double screen of death. Blind connection reset. Това вече не е толкова лесно възможно, освен ако не подслушвате трафика на съседчето, което видяхме, че не е много сложно, но ако не подслушвате трафика, Blind Connection Reset представлява да изпратите TCP пакети с правилния Acknowledgement Sequence номер, комбинацията, заедно с Reset флага дигнат. И тук какво се оказва, че вие обикновено хората казват, да, но това е много сложно. Но на практика, ако приемем, че connection-а ви е към някаква база данни, приемем, че тази база данни е MySQL. Нейният порт го знаем 3306. Ако ние знаем, че има connection на там, значи най-вероятно знаем и IP адреса на това MySQL сервер. Съответно, едната част на нашата четворка, IP и порт, вече ги знаем. Ако знаем, че атакуваме точно определен човек, значи и IP-то му го знаем. Приемаме, че Local Port Ranger му е стандартният от 30 000 до 61 000, при което имаме 31 000 порта, които може да има максимум. И за тия 31 000 се оказва, че ние трябва да намерим едно число, което число трябва да ни е sequence номера, с който
acknowledgement номера на практика, с което трябва да изпратим пакета. И сега, тук трика е, че има малко статистика, която може да се приложи. Има тулове, които правят статистиката за вас. И на практика вие можете да направите базирана информация спрямо клиента и сървъра от двете страни. С голяма сигурност и с горе-долу 100 000 пакета най-много, да ресетните connection на някого. Това е когато нямате абсолютно нищо за connection. Просто асъмваме някакви неща, които очевидно ги знаем. TCP протокола няма нищо в него записано от гледна точка на сигурност. Променени са разни неща като функционалности на самия протокол с цел да се постигне сигурност, но той не е писан да бъде сигурен протокол по принцип. Не, това е важното нещо да се наблегне тук. Съответно, тия секвенс номера, това, че са рандъм, никакъв начин не ги прави non-deterministic по принцип, което е проблем. Blind Performance Degradation. Blind Performance Degradation е congestion, да по някакъв начин да обясните на отсрещната машина, че е congested мрежата. И това как става? Ми, принципно, ако искаме да спрем човека да аксесва Google, ще му обясним от името на Google, че при нас има congestion. И ще му пратим пакет. Сега, и това не е баш най-просто нещо, което може да се направи, но ако вземем същия тул, който прави Blind Connection Reset-а, и вместо Reset пакет, просто изпратим пакет с Congestion Window Reduced флага, правим същото нещо. TCP спуфинга. TCP спуфинга е очевидно проста задача, при която вие спуфвате Source IP адрес, спуфвате какъвто, избирате си какъвто и да е под и изпращате пакети с SYN. SYN full да работи точно като използва TCP спуфинг. Така, имате най-много гадна атака, при която ресурсите, буферите са един крайен ресурс и това, което може да направите е да направите един бърст от хиляди пакети, не, 32 000 пакета, които ще изядат connection-ите там, буферите на TCP стека от другата страна, след което много дълго време няма абсолютно нищо. Това много дълго време, защо го има? Ами защото ако се сеща в state диаграмата, която разходихме, ви споменах time wait-ове, които се случват във всеки един случай. Еми тогава, на практика, заради и тия time wait-ове, на практика онзи не може да се ползва TCP стека от другата страна и то ефективно няма TCP. Не, ако пусне ping, ще има ICMP, няма никакъв проблем. Ако пусне на заявка за към DNS сервер, няма проблеми, UDP-то ще му работи, но TCP-то няма да работи, заради това, че буферите на TCP стека са заети абсолютно всичките. И е много гадно за дебъгване на този проблем, защото първоначално изглежда, че всичко се работи, на TCP, UDP и ICMP работят. Само TCP connection-ите умират. И в този момент, ако човека не се усети, просто да провери колко connection има в определен state, примерно, SYN-SEND, SYN-RECEIVED, по-скоро те са SYN-RECEIVED и TIME-WAIT и FIN-WAIT, тогава няма да се усети, че това има. Например, като пуснете един TCP dump, просто известно време, като това известно време, разбирате, това са няколко минути, няма да има нужда да получаваме никакъв трафик. Той човека вижда, че има проблем, не пуска TCP dump, гледа, че няма никакъв трафик, не който да прави проблем в момента. И затварят TCP dump. След което ми минават няколко минути и тък му тръгва, примерно, ние спрашите, още не минали се 10 пакета от него и вие му дропте TCP веднага. В този момент, в който се случи, той пак пуска TCP dump, няма никакъв трафик там. Това е кофти и от друга страна, че ако имате мониторинг тулове, които бъдат пакетите, пакет с per second ratio-то, което ще видите тук, няма да бъде голямо, защото вие имате бърст от много пакети, обаче те са на един бърст в голямо количество от време, като секунди, 5-6 минути, това са 300-360 секунди, които в тия 360 секунди вие делите примерно 31 000 пакета на 360 секунди и получаваме под 1000 пакета в секунда, което е нищо работа, не е нещо, което може да ви попречи по принцип на работа на апликейшена или на сървъра.
И в статистиката, като гледате, ми не, няма проблем. Особено, че статистиките се събират на минута време обикновено, а не по-често. Така че на вас трябва в рамка на 10 секунди да може да ги колектвате, за да може не, да установите, че има бълст от пакети, след това няма и пак бълст от пакети. Така е това нещо, тази графика, като видите, е очевидно какво се случва и очевидно, че някой го атакува по този начин. Иначе много е кофти. Има системи, които не правят пакет анализ на абсолютно всеки пакет и тогава то бъз го фаща, защото не е толкова пакети с поредни номера на портове и така нататък, се хваща и одно. Обаче трябва да правите анализ на всичките ви пакети, които получавате, което е много по-тежко, отколкото не да вземеш сампъл, и тук е сампъл, и там. И в този сампъл винаги се пада между два бълста. И да са офъкт. Така, Синфлуда, по принцип, както виждате, най-долу важното нещо, тук аз ви обясних какво е Синфлуда, в общи линии 1,5 милиона нови сесии в секунда могат да се направят на гигабит Ethernet. Милиона. Което много бързо може да ви заде доста ресурси на вашата машина. Така, има решение за този проблем. Това решение се казва TCP Sync Cookies. Идеята е, че вместо да се локира TCP, когато се изпрати сина, докато не се получи синак, вие изпращате грешка, докато не се получи acknowledgement на вашия синак, вие TCP не я локирате, т.е. не локирате памет за това нещо, а просто изпращате едно число сега. Това число, дето сте изпратили като ваш sequence номер, не е sequence номер. То е едно някакво рандъм число, което имате една табличка, в която сте записали това число, с кой sequence номер искате да започне на практика да се подмени. И оттам нататък се реплейва freeway handshake и работите. Така. Само, че не им прочетете RFC4987 за Synfloodinga. По принцип имайте преди, че това, като включите, забавя connection-ите още повече. Тогава пък поне не ви изяжда ресурсите. Получавате синове, не получавате милиони пакети и пак ще продължавате се работите с едно не няма синфо. Обаче разликата е с time to first byte. Нещо, което примерно сега Google много харесва и даже почна да слага пенлти за това нещо, е, че първият байт ще дойде чак след като направите freeway handshake с четвъртия пакет. С SIM-кукитата това става още по-бавничко. Така че имате проблем с това нещо. За SIM-флуда по принцип можете да увеличите големината на TCP стека ви, на таблиците, да намалите таймерите. Това с намалянето на таймерите е много приятно по време на SIM-флуд. Не е хубаво. Примерно таймуейта ви, който влизате в таймуейт и в този момент чакате да трансмит на даден пакет, за да видите дали все пак няма да продължи това connection и разни други такива неща. Ако ги намалите тия ретраи и тайм времена, повече connection ще ви дропят. Те ще продължат да работят, ама ще дропят по-често. Примерно SSH ви може да дропи, connection към базата данни, която може да почне да дропи и разни други такива важни нещица могат да почнат да дропят, което не е готово. Съответно, това трябва да се внимава. Друго интересно нещо, което също се използва е ресайкъл на connection, които стоят в time wait статус. Ресайкъл какво представлява? Имаме някакви connection в time wait статус, обаче вече нямаме свободни port range-ове. И тия connection, дето са с time wait статус, направо ги приключваме и почваме да ги използваме за нови connection, без да ги изчакваме. Това е опция, която вие си конфигурирате да се включите на FreeBSD, на Linux, а на други операционни системи, не знам как се получава. Също това, което е написано тук, рециклиране на най-старото полуотворено TCB, това е
connection state, в който вие имате, вие сте в sin shift, вие сте изпратили на синака. Това е half open connection за вас. И не, ако вече сте локирали някакви ресурси, едно от интересните неща е, че може да за тия всичките, които са half open, да ги сортирате и най-старото да го реюзнете веднага, като ви трябват ресурси. Така, sin cache е нещо, което също се използва, като идеята му е следната. Това не знам къде го има имплементирано, със сигурно знам, че има патч за sin cache за Linux, който не е в mainline kernel. Знам, че има патч за BSD, но не знам дали е в mainline kernel. Мисля, че предния път, като правихме мрежа едно, си бях припомнил тя дали ги има, просто този път не съм проверявал. Sin cache практически създава една табличка с изпратени sin пакети, и докато не се получи SINAC пакети, докато не се получи acknowledgement на SINAC пакетите, не се алокира TCB-то, подобно на кукитата, обаче кукитата просто изпращат друго число. Така, тук е написано едно филтеринг с Universal Reverse Path Filtering. Това нещо мисля, че го обяснявах, като говорих за ARP. Можете с това нещо да се защитите от IP spoofing, като просто, ако си го пуснете това нещо, на практика kernel ще изпрати един ICMP пакет да види дали е reachable IP-то от среща, от което ви идва request-а, при което не, ако е reachable, чак тогава ще пусне request-а за TCP сесията. Има такива защити. Готино е, но пък със сигурност забавя драстично Time to First Byte. Тук ако не ви е важно не със сигурност да го правите по този начин, не го правите, защото наистина се забавя много. Това е минимум един раунд трип тайм, който трябва да се направи от вашата машина до отсрещното IP. И сега проблема е, че отсрещното IP, ако го няма, този раунд трип тайм не е за да ви върне нещо, някаква грешка, може да бъде доста голям. Така, файлолите. Сега, аз лично боря повечето от атаките, свързани с TCP, като си играем да настроваме stateless файлоли, които да не се виждат пакети, които не трябва да виждаме по принцип. Като например, не може да имаме пакет, който да има примерно и fin и sin файлове дигнати в него. TCP, това е невалиден пакет. Не можем да... ако го направим stateful файло, не можем да имаме пакет, който да има, да получим SINAC за пакет, който ние не сме изпращали SIN. Разбирате ли? И също нещо за fin и така нататък. Могат да се направят такива рулове, просто много внимателно, защото възможността да си отрежете клончето, докато пишете тия рулове, е изключително голяма. Много лесно става просто да объркате на и то флаг не трябваше, другия флаг не трябваше, и кое не трябва да го има, и кое трябва да го има, и това да го има в едно, в един същ рул. Да кажете, е тия флагове да ги има, тия флагове да ги няма, и не, да нямам connection при това, и разни такива неща. И в момента, в който объркате кой флаг къде трябваше да бъде, и повече нямате connection към тази машина. Така че тези неща, внимателно пипайте с тях, когато си играете с флаговете. Тествайте обикновена виртуалка, да видите дали това нещо, ще имате после connection към него, след като напишете съответния рул. И ако всичко е наред, тогава правяйте руловете на някакви физически машини. Така, тук син кукитата, да. Това го обясних в общи линии. Така. Едно интересно нещо, което на мен ми хрумна, и това е миналия път, като водих, това е значи миналата година, като водих мрежата. Аз си написах едно много яко тулче, което имплементира TCP в User Space. Го направих нарочно, идеята беше да изяда connection-ите на дадена двойка IP-под на отсрещната машина.
И какво става това нещо? Пращате син, отговаря ви от среща синак. И този синак, по принцип, ако това го правите през кърнела, това означава, че вие ще локирате някакви ресурси при вас си за този connection. Обаче, можете да направите, че вместо да отговаря кърнела, нали кърнела, да му кажете не отговаря на такива неща, просто IP tables да филтрирате пакетите, ето идват от този клиент специално. И кърнела изобщо не ги гледа тия пакети. И тогава, какво правим? Ами, слушате в промишлен мод на интерфейси си и просто когато получите синак, виждате на sequence acknowledge номерата и изпращате и вие един acknowledgement и вие трябва да изпратите два пакета. В момента, в който това се случи, вие можете да държите 5 минути един connection, като за тия 5 минути изпращате само по един пакет. На всеки 5 минути, за всеки един connection по един пакет. И тъй като, както казахме, имаме 31 000 порта, това означава 31 000 connection-а и пуф, per IP, мога за всяко едно IP да му спра connection към някое друго по TCP с 31 000 пакета на всеки 5 минути. Като поддържам, просто изяждам супер много simultaneous connection. Ако съм по средата между клиента и сървъра, мога да го направя прозрачно, от името на който и да е от моите клиенти, които я ги има, я ги няма, като дигнати IP-та, като спулвам пакетите, от които пращам информацията. Другия готин трик е, принципно може да се установи с някаква сигурност, кои connection-и, не и с какъв sequence номер ще ме заходи сървъра, когато аз му изпратя син. И какъв sequence номер ще ми изпрати той. И ако аз това нещо мога с определена сигурност да го изваждам, аз мога да направя blind connection full, full connection, не, free, с freeway handshake към отсрещната машина, даже без изобщо да имам access до трафика, който е за синака. Разбирате? Защото веднъж аз трябва единствено да оцеля един sequence пакет. Оцеля ли го? Изпратя ли acknowledgement на неговия sequence правилен? Той connection е мой, за колкото дълго време си искам, докато и тук не говорим за application, не? То мога да рестартира application, на мен този application не ми пука. Кърнел ще ми държи connection на известно време, дори след това. Това е. Така. Да, то затова по-сигурно спираш процеса, задължително изчакваш някакво известно време, чак след това почваш наново. Обаче, то обикновено такива идиоти пускат това просто за по-дълго време и си лягат да спът, нали, на тяхни печи. И той това си върши работа, пък вие си правите каквото си искате да ги защитавате този сървър, което е много кофти. Има много тегави ситуации с това нещо. Така, особено ако може да прекарате нечий друг трафик през вас и просто да преглеждате трафика, невероятно красиви атаки с пухнати IP-та. Така, следващото нещо, което се използва за TCP, което по принцип не е само атака, не, това е и начин просто за диагностициране на проблеми, това е порт скана. На кой порт слуша някакъв апликейшн? Ако си спомняте Passive Open, апликейшн влиза директно в Listen Mode, което означава, че почва чака за пакети на даден порт да пристигнат някаква дейта да му се донесе от кърнела в application. Когато влезе в този режим, application-а ви може да получи пакети от всякъде, освен ако не сте го файлове. И сега въпросът е, че вие имате 65535 порта. Това означава, че аз трябва да изпратя 65535 пакета и на тези портове, на които вие имате някакъв апликейшн, аз ако ви изпратя SIM, на и пакети само с SIM флагове, вие ще ми отговорите на някои от тия портове с SINAC и аз ще знам, че на този порт има работещ апликейшн. И оттам нататък вече мога да подходя към следващия атаки. И затова това нещо с портсканинга се смята, че
по принцип атака. Обаче, по принцип, под сканинг се използва и просто да разберете дали сте пуснали нещо на тая машина, дали е файлоунта правилно и така нататък, и за чисто maintenance работа. Другото нещо, имате Full Connect Scan, което е малко по-различно от само SYN Scan. SYN Scan, вие изплащате SYN и той ви изплаща SYNAC. Full Connect означава, че трябва да се извърши целият freeway handshake за този под и чак след това да кажете този под наистина има някой на него. Защото има някакви трикчета, при които има едно нещо, от което се нарича TCP Pod Knocking, при което на даден под слуша даден application, вие изплащате един SYN пакет, той ви изплаща един SYNAC пакет, не, той не ви изплаща абсолютно никакъв пакет и изведнъж на друг под се стартира друг сервис. Или пада файло за даден под. Това е под knocking и тогава обикновено SYN Scan може да тригърне такъв под knocking. Обаче под knocking обикновено не е само един SYN пакет, а някаква точно определена последователност от пакети. Не? Примерно три пъти SYN, веднъж SYNAC. Някакви такива точно определена последователност, почукване в вратата и се отваря даден файл или се стартира даден сервис на определен под. Така, сега, интересни начини за сканиране също. Idle Scan с ID полето. Аз предния път се опитах да ви покажа точно това Idle Scan, нещо не ми се получи. И странно е, като всяка една презентация, като се преведах вкъщи, това нещо тръгна ей така, не, с двете командички, които бях написал. Идеята е, трябва да намерите в интернет някакъв хост, който ID полето в интернет протокола да се инкризва само от вас, т.е. никой да не праща пакети към него и той да не праща на никъде. И вие това как го проверявате, просто му пращате един ICMP request и виждате IPID полето. Плащате му втори, ако това се увеличило само с едно, значи само вие сте го пипали на този IP stack. И сега каква е идеята? Ами плащате blind, правите spoof на дадено ето го това, правите, виждате примерно IPID-то му е 140. След това атакъра изпраща, не, виждате, че зомбито изпраща един пакет 141 от него си. И тук тя не е ICMP, а TCP, това беше грешката в това, което направих тук. Изпраща TCP пакет с SYN. Да, изпращате TCP пакет с SYN флага дигнат от името на зомбито. Не, така. И това нещо го изпращате към тая машина, която искате да сканирате. При което тая машина ще изпрати SYNAC към зомбито. Обаче зомбито, тъй като няма отворен connection, ще изпрати един пакет, който ще бъде RST пакет към машината, която ви е която вие подсканвате. И сега трика тук е, че в, ако на отсечната страна, тази машина, дето я сканирате, няма нищо работещо, там ще получавате само ръста пакети. На ръста пакетите зомбито няма нужда да отговаря, защото там нищо няма какво да направи. Обаче на синака ще отговори с ръста, защото трябва да ресетне connection и да каже, тук никой не слуша. Нямам connection, който е оригинейтър от мен, който е реквост. И следващото нещо, което вие правите, е първия път, като сте проверили на зомбито, IPID полето е било 140. Втория път, като сте го проверили, вече е 142. Значи зомбито е изпратило един пакет, значи ония под, дето сте го проверяли, е отворен. Разбирате? И по този начин, той, дето го сканирате, си мисли, че е сканиран от зомбито и даже идея си няма на кой го сканира. Това е много готин трик. И отчудващо факт, това нещо е включено в Nmap пакета. Съответно, единствено трябва да си намерите зомбито, да му кажете, това е IP-то на зомбито, това е IP-то на машината, дето искам да сканирам. И той ще направи абсолютно всичко за вас и дори нямаше нужда да знаете тази цялата работа. Нето ви я обясних.
скрипткерите работят по този начин, и те не разбират и това слайд. Те не разбират какво е IP ID. Аз се надявам поне да не сте скрипткерите. Така, да, това нещо обяснено вече. Да, да, аз съм имал тук и слайдове, извинявам се. Ето ви го тук, source port, destination port, source destination IP-то са едно и също, изпращате един TCP SYN и пфф, Windows are down. WinNuke беше също много красив бък на Windows TCP имплементацията, при която ви изпращате пакет с urgent flag-а. И urgent flag-а, ако си спомняте, като е дигнат, това означава, че urgent pointer-а ви е сетнат някъде. И сега това urgent pointer, просто трябва да го пратите някъде на майната си, в нещо, което го няма във вашия connection, и да изпратите малко пакети, горе-долу 20-30 пакети ви трябваха, и буф, отсечната машина пак пада. Други подобни неща имаше с full disconnect, с едно нещо, което се наричаше NestA. Не си спомням точната имплементация, какво правеше, но подобни глупости на подобни глупости, свързани с кофти TCP имплементация. Едно от също интересно нещо, което всички съфървахме, беше Teardrop-а. Teardrop-а също беше много яка атака, пак базирана върху кофти имплементация на TCP стека. Тези атаки вече не работят, аз затова просто е така ви ги споменавам. Но бяха не, и към момента са много добро показно за кофти имплементация на TCP стека. И сега, ако тези неща не работят на General Purpose операционните системи в момента, това по никакъв начин не казва, че тези атаки не работят на TCP стека, който има в Arduino, TCP стека, който ще има в някой друг embedded девайс или TCP стека на вашата кола. Имайте го предвид. TCP в колата ви има вече, не в по-новите коли, всичко, което е там от 2007-2008 нататък, имат и даже TCP вътре. Ethernet и така нататък. Така че имайте го предвид, не може някой така да ви дропне цялата кола. Тук има едно RFC, което ги описва всичките тия. ICMP based, къде е това? Трябва да го имам. Така, ето го RFC 5961 за TCP атаките, които са свързани с in-window нещата, с мъничко ще го погледна по слайдовете и ще си припомня. ICMP атаките, свързани с TCP 5927. Готиното нещо там е ICMP атаките, свързани с отсрещната страна, я няма. Обикновено Destination Port Unreachable. Идеята каква е? Когато отсрещната страна няма даден порт е забранен по принцип, отсрещната страна трябва да генерира ICMP message, не? И все пак Internet Control Message протокол, не? И затова се ползва да генерира репорти за грешки, които се случват в мрежата. И сега идеята е, че вие как работи това нещо, когато получите един пакет и примерно той трябва да бъде забранен, файлова винаги примерно ще го дропи, вие генерирате ICMP грешка. Тази ICMP грешка обаче в себе си не включва sequence номерата на TCP connection, за който си говорим, а включва само source destination port и source destination IP. Сещате ли на къде бия? Вие тъй като нямате sequence номера, няма нужда да напасате каквото и да е. От едната страна порта и IP-то ги знаете, защото най-вероятно това е някакъв сървър, който искате да спрете трафика към този сървър от един кой си клиент. И това, което може да направите, е да дропнете connection, като му кажете, ами, почнете в уволите клиента с, ами, тук дропнете пакети, дропнете пакети, дропнете пакети.
и connection ще дропне eventually. Има още и наслагвания, свързани с тия ICMP атаки. Не ги помня всичките. Ръвцето е много, не е много дълго, мисля, че беше 7-8 страници. Пригледайте го, много забавни атаки има, не, описани от игла до конец в детайли, какво точно се случва. Сега, само да се върнем тук. Значи, когато имате един по-голям прозорец и в този прозорец почнете да връщате меседжи, ICMP меседжи, се оказва, че ICMP меседжите ви могат да бъдат, не си спомням точно кои ICMP меседжи се използват, но примерно може да кажете от същата страна е задръстена source quench. Забави малко. При което можете да удължите изплащането на пакетите за в Windows доста време да го забавите. Можете да кажете, хубава, изведнъж хоста вече не ми е reachable, нетворка не ми е reachable, порта не ми е reachable и това пак забавя изключително много трансфера на данните. Що го забавя? Защото вие на един пакет, както казах, в ICMP-то копирате много малко информация наобратно и в този пакет на практика, като не копирате много информация, от другата страна знае, че тя се провери съвсем малко информация, базирана на тази информация, тя да реши дали да направи ретрансмит. И сега, когато получите хост или network или port unreachable, проблема не е като unreachable е временен проблем в мрежата. Denied или rejected, беше не си спомням, е административли административли prohibited, е грешката в ICMP, което означава, че администраторът го е забранил. Сега, при администратора го е забранил, най-вероятно няма да повторите изобщо, защото вече е забранено. Обаче, когато е unreachable, това е нещо, което се случва в интернета постоянно, нещо да е down, нали? И да трябва да ретрансмитнете по друг път, някой по пътя ви, някой рутер може да ви върне unreachable, host, network, port и така нататък. И сега вие, ако изпращате постоянно такива меседжи на отсрещната машина в средата на Windows, той ще ретрансмитва с известно време един също Windows. И на практика ще му спрете connection-а. Той няма да дроби connection, ама ще го спрете. И може да го спрете с по едно пакетче на retransmission, което е зависимо от това колко му е голям Windows, може да е много бавна атака на практика, която трудно се детектва, защото едно пакетче се изпраща. И готиното нещо на тази атака е, че даже не е задължително да се изпраща сорса, който връща ICMP грешката да е един и същ. Единственото важно нещо там е в ICMP копия, в TCP копията, което изпращаме с ICMP пакета, да е едно и също. Разбирате ли? Което е изключително тъп, много проста е атаката, защото всеки един рутер в интернет може да ви генерира грешката. Нали? Така. И тая грешка може да се генерира съответно от хиляди милиони рутери в интернет. И вие можете да се спуфате колкото сте питали, такъв рутер може да не съществува. Проблема е, че кърнела никога няма да провери дали това рутер съществува. Той проверява просто информацията, която има вътре в копието от TCP пакета. Сега трябва да имате предвид, че принципно по-новите имплементации на TCP казват, че трябва да се проверява по-голяма част от TCP пакета, който се предава наобратно в ICMP. Като идеята е, че принципно в ICMP връщане то е IP header, ICMP header и самия message и някаква data, не така. Там са type на меседжа, кода на меседжа и след това имате data. В тази data се копира максималната част от TCP пакета ви. Тоест TCP header-ите всичките, плюс може и някаква data даже от самия пакет да се копира. Интересното е, че повечето TCP стекове не проверяват най-повече от секвенс номерата. На практика обаче не проверяваха секвенс номерата. На практика сега по-новите TCP стекове, и тук говорим наистина за доста по-нови неща, не е нещо от порядъка на 2006-2008 имплементации,
те почват да проверяват вече и секвенс номерата и чак тогава ако мачне на някоя четворка, която имаме Source IP Destination, IP, Source Pod Destination Pod, тогава почваме да ретрансмитваме и така нататък, да афектираме TCP стек. Така, за DOM фрагмента просто не се сещам, най-вероятно нещо подобно беше. Така. Сега, много интересно нещо е, че можете да изложите обсечната машина, че се намирате изключително близо до нея. Което е един много готин трик. Вие можете да акноледжнете пакет преди той да е пристигнал при вас. И веднъж след като направите този connection, можете да почнете да акноледжвате пакети, които са преди те са пристигнали до вас. Можете да почнете да изпращате акноледжи, при което ще прецакате сметката за round trip time на congestion avoidance алгоритъм от другата страна. При което можете на практика да накарате от срещната страна да почне да изпраща с много голяма скорост, въпреки че нейният интерфейс не го поддържа това нещо. Примерно може да кажете, почне да изпраща с 1250 мегабайта в секунда, въпреки че на практика си на 10 мегабитова мрежа или на 100 мегабитова мрежа. Може да го изложите това нещо. И какво ще се случи в такава ситуация? Ами той си нафлуди собствената мрежа пред себе си. Което не изисква кой знае колко повече. На вас ви трябва 10 пакета да направите първия connection и това го повторите примерно една брой пъти, за да си нафлуди сам мрежата той. Което ако искате да афектирате по-голяма част от мрежата, просто го правите към повече хостове в същата мрежа и изведнъж свичвате в тази мрежа, светват като коренни ухи. Също много неприятно нещо. Така. Ох, тук какво беше? С Receive Window, да. Значи, Blind Connection Spoofing. Това е нещо, което по принцип не трябваше да става много сложно. Обаче то става много сложно, само когато Receive Window ви е много малък. Не, ако трябва да оцелите sequence на пакет, който е в едно... Много малка част е това цялото пространство, което имаме тук 4 милиарда пакета, не така. Обаче, представете си, че да, имаме някой по-голям, не, connection е изведнъж става с по-голям receive window. И ако можем да статистически да кажем колко голям ще бъде този receive window, което можем да направим, като направим connection към отсечната машина и видим какъв ще ни стане receive window, като големина. Чисто правим с connection, проверяваме колко ще ни стане нашия Window и като го видим това нещо, установяваме, че това ще бъде горе-долу същия Receive Window, ще имат абсолютно всички connection, които ще направим, ще бъдат connectнати към същия сервер. Не така. И сега идеята е да нацепим този range на Initial Sequence Number до Final Sequence Number, да го разцепим на Receive Window части. Тия Receive Window части, но от готените неща е, че от тях трябва да оцелим само в един Windows само един пакет, един sequence номер. Не всичките. Един, който да пасва вътре в този receive window, за да може да ресетнем целия connection. Защо един? Някой усеща ли се? Защото на този window ние му отговаряме с един acknowledgement. Който и да е пакетите там, няма значение, нищо му отговаря с един acknowledgement. Който и да е, ще бъде верен, ще бъде вътре. И вкараме ли го веднъж, до там беше. Така, не мога да ви го обясня чисто математически, защото не знаете, аз математиката не я разбирам, но принципно може да прочетете малко повече за Reset in Window, има го дъвца 4953. Не е много сложно за направа, за имплементация е тая атака. И в 59-61 се опитват да оправят това нещо, обаче виждате, това е 2010 годината, преди 4 години. Имайте преди, че такива ръфъцата, които излизат горе преди 4 години, може би вече са имплементирани в някои дистрибуции, но не във всички, което означава, че телефоните ви са vulnerable на ето тази blind in window атака.
не, всичките blind in window атаки. И има много хора, които казват, аз имам файла, той е TCP connection, не, той не може пакета изведнъж да стигне до моя сървър. Искрено се надявам за тези хора да седнат и да прочитат тия 3-4 ръвцата, които са написани на този слайд и да установят колко са в грешника и колко на практика са insecure с това TCP, не, и да се надяват, не, да се молят, че няма да ги таргетира някой наистина да направи истинска атака към тях. Така. Синин Windows, това идеята е подобна на ресет в не да може да ресетните connection в Windows. Сега почти същото, обаче да спратите син пакет в Windows, се оказва, не, че сякаш нов connection се опитваме да направим в същия connection. И това пообърква някои TCP стекове и те казват, че дропна connection и ще го правим наново. Което е много готино. TCP Nice, Blind Performance Degradation, основната идея е да изпращаме source quench message и fragmentation needed message, при което ние да забавим connection на отсрещната страна драстично. И не, много простичко, това нещо може би ще ви го демонстрирам TCP Nice и TCP Kill, ако ни остане време, на една презентация преди второто контрол. И така да си решим този проблем, там да ви го покажем. Така. Сега това с blind TCP spoofing, мисля, че отгоре ви го обясних. Пак казвам, не разбирам много математиката, за да мога да го обясня по-добре. Съжалявам за което. Изпращаме син с някакъв... Ние трябва да знаем initial sequence номера на connection-а. И тогава това, което се случи... грешка. Изпращаме connection от името на клиента с син някакъв си. И това е клиента ни изпраща ресет, не е така. Това нещо... след това трябва да направите така, че да обмислите внимателно какъв ще бъде... да изнамерите от страна на клиента какъв ще бъде секвенс номера, с който ще тръгнете. Ще тръгне клиента и тогава можете да платите атака, да може да направи още един пакет, веднага да изпрати и син и синак на практика едновременно, базирано на информация, която ще получи от сървъра, още преди да сме ресетна и connection-а. Сега, това как точно става да изнамерим sequence номера, не разбирам, е правилният отговор тук. Пак е една математика, чел съм го, ама по-скоро не разбирам. Така, изпращаме с спуфнатите пакети, директно изпращаме трафика, като го изпращаме с push флага дигнат, за да може това нещо веднага да бъде деливърнато, а да не чакаме да бъде буферирано. Така, сега, blind data injection, доста трудно да се направи. Не, предни години, разбирайте, примерно 2006-2007, тая атака все още работеше. Беше възможно да инсъртнете ваша си дейта в TCP connection. Което е много красиво, обаче мисля, че вече това не работи. Поне аз, доколкото знам, тия неща са фикснати. Сега тук това, което е описано е, трябва да познаем няколко неща. Source IP на това, дето е клиента, дето ще атакуваме, знаем го. Destination IP-то знаем го. Destination порта го знаем. Source порта не го знаем, обаче знаем, че ще бъде 31 000, и може да го приемем така, че е толкова. Прозорецът е доста голям и тук вече това, което обяснявах за
атаката да вкараме пакет, който да е в прозореца. И тогава може да изпратим, те ще бъдат дюб пакети от страна на сървъра, който ще ги получи, не получателя, то не, нека да не го разглеждаме като сървър, но получателя ще получи два пакета, които са с един същ sequence номер, защото са в един същ window, и там вече е въпрос на ина, кой е пристигнал първи, за да не се вземе той. Което е не, въпрос на няколко теста, за да вкарате вашия пакет преди то от клиента. Добре, принципно initial sequence номера вече, както ви казах, в дистрибуциите е random. Портовете, които се използват също са random, примерно предни имплементации на по-стари кърнели имплементираха, че ако пускаш на source портовете, с които тръгват твоя application, започваха от 1024 нагоре и просто 1025, 1026, 1027. Виждате какъв connection ще направите веднъж и следващия е вашия, не знаете даже с какъв source port ще почне. IP ID-то беше също 1, 2, 3, 4 и примерно ви показах, че все още на Arduino-то на TCP стека е последователно. И има много такива embedded девайси, които лакват някакъв рандомизейшн изобщо и съответно там можете много лесно да видите, че те просто са плюс едно, плюс едно, плюс едно. Или дори и да има някакъв рандомизейшн, то е базиран на някаква проста формулка, която формулка вие на практика можете много лесно и с стотина пакета да установите каква е и да знаете кой ще бъде следващото ID, разбирате ли, пак можете да ги намерите. За IP ID-то според мен няма фикс истински, който да реши този проблем. За initial sequence номерата също няма фикс за embedded девайсите, който да може да се имплементира добре. За embedded девайсите TCP е на ниво 2000-та година. До такава му е сигурността. И причината е, че там повече от тия девайси нямат някакъв смислен рандомизейшн, който може да се направи. Щом нямаме смислен рандомизейшн, ние може да предугадим повечето от нещата много лесно. Много просто видяхме тук е така. Фиксиран. Е, той реч. Става е толкова малък. Не? И готово. Нямаме почти никакви пречки няма за нас TCP session да бъде owned директно remotely. И това е много тегава задача. До момента, в който тия девайси не станат не съвсем малки, примерно вече както има в големината на 1 лев да има компютър, който е с истински процесор, с истински рандъм генератор, някакъв рандъм генератор, тогава вече няма да имаме този проблем. Обаче, докато все още има много embedded девайси, които са видими в интернет, които пускат TCP и които имплементират TCP имплементация от 1988 година, няма как това нещо да не продължава да работи. По-опасното е, че някои от тези неща, които са visible в интернет, работят в ядрени реактори и TCP-то има наистина е много счупено. И можете да им изсъртвате команди, даже без да си играете да им заразявате Windows-ите с malware. Просто може да си ги разцъкате. Кофти е, не знам докъде са стигнали да ги секюрнат такива системи, но тази година, февруари и март месец, ревюто, което аз съм чел, казва, че все още има 20-30 хиляди такива девайса, които са на ултра критикал места. Включително са намерени девайси от самолети, които контролират елерони и разни други такива неща на самолета, видими в интернет, което е бати тъпото. Така, IP спуфинга, ако нямаше, не толкова хубаво ще да бъде, но не. И така, някакви въпроси да имате? Бира, да, ще има, отиваме на бира, само да видим Файерси има ли някакви въпроси. Файерси няма въпроси. И ми приключваме, точно на време сме даже.